Нашите ресторанти трябва да стоят на принципна позиция. 414. Необходимо е винаги да се пазите от въвеждането на това или онова, което макар и безвредно на вид, би ви довело до жертване на принципите, необходими за работата в ресторантите. Не бива да очакваме от хора, цял живот угаждали си на апетита, да разберат как да приготвят храна, едновременно здравословна, проста и апетитна. Това е науката, която всеки санаториум и ресторант за здравословна храна трябва да преподава. Няма нищо страшно, ако отказвайки да се отклоним от правилните принципи, подкрепата за нашите ресторанти намалее. По Божия път трябва да ходим и при добри, и при лоши обстоятелства. Представям ви тези въпроси в писмата си, за да ви помогна да се хванете за правото и да отхвърлите всичко, което не можем да въведем в нашите санаториуми и ресторанти, без да жертваме принципите си. Писмо 201, 1902 година. Избягвайте сложните съчетания. 415. Във всички ресторанти в нашите градове има опасност в сервираните ястия да се съчетават толкова много храни, че да се стигне прекалено далеч. Простотата е част от здравната реформа. Съществува опасност нашето дело да загуби полученото доверие. Ако искаме да работим за ресторанти за здравословна храна, необходимо е да си владеем апетита, да ядем бавно и не много блюда на едно хранене. Това указание трябва да се повтаря често. Не е в съгласие с принципите на здравната реформа да имаме толкова много различни блюда на едно хранене. Никога не бива да забравяме, че религиозната част от нашето дело, работата по даването на храна за душата, е по-важна от всичко останало. Писмо 271, 1905 година. Мисията на ресторантите за здравословна храна. 416. Беше ми представено, че не трябва да се отпускаме в самодоволство от това, че имаме вегетариански ресторант в Бруклин. Необходимо е да се основат ресторанти и в други части на града. Живеещите в единия край на Нью-Йорк не знаят какво става в другия край на големия град. Хората, които се хранят в построените на различни места ресторанти, ще усетят подобрение в здравето си. Когато доверието им се спечели, тогава ще им бъде много по-лесно да приемат Божията специална вест. Навсякъде в големите градове, където се провежда медицинска мисионерска дейност, трябва да се провеждат курсове по готварство. А там, където се развива силно образователно мисионско дело, е нужно да се основе един или друг вид ресторант за здравословна храна. Този ресторант ще онагледява правилния избор и доброто им приготвяне. 755, 1902 година. 417. Господ има вест за нашите големи градове и тя трябва да се разгласява в лагерните ни събрания и при други публични прояви, както и чрез публикации. В допълнение на това в градовете трябва да се основат ресторанти за здравословна храна и чрез тях да се разгласява въздържателната вест. Необходимо е да се направят специални събрания във връзка с нашите ресторанти. Когато е възможно, спомоществователите да бъдат канени на беседи по въпросите на науката за здравето и християнското въздържание. Там те могат да получат указания за приготвянето на здравословна храна, както и по други важни въпроси. В срещите трябва да има молитви, песни и разговори не само по здравни и въздържателни, но и по други важни библейски теми. Когато хората биват учени как да запазват физическото си здраве, ще се открият много възможности за сеене на семената на Евангелието на Царството. 715, 1902 година. Крайната цел на дейността по производството на здравословна храна. 418. Дейността по производството на здравословна храна може да се използва с голям успех, когато се провежда по такъв начин, че Христовото Евангелие да привлича вниманието на хората. Но аз високо предупреждавам срещу усилия, които не постигат нищо повече от производството на храни за задоволяване на физическите нужди. Сериозна грешка е за производството на храни да се отделя толкова много време и да се използват талантите на толкова много хора, а в същото време да не се правят специални усилия за раздаване хляба на живота на множествата. Големи опасности съпътстват всяко дело, чиято цел не е разкриването на пътя към вечния живот. Ръкопис 10, 1906 година. Звезда през 19 век. В Америка думата ресторанта имала значение и на стол, закусвалня или друго заведение за хранене, бел. Прев. Раздел 16. Диетата в санаториумите.
правилни грижи и добра храна. 419. Трябва да бъдат основавани здравни институти, предназначени за болните, където страдащите от болести ще могат да бъдат под грижите на богобоязливи медицински мисионери и лекувани без лекарства. В тях ще идват хора, докарали си болести в резултат на неправилни навици в яденето и пиенето. Там е необходимо да бъде доставена проста, здравословна и вкусна храна, но да няма оскъдност в диетата. Здравословните храни трябва да бъдат комбинирани така, че да се получават апетитни ястия. Ръкопис 44, 1896 година. 420. Искаме да построим санаториум, където болестите да бъдат лекувани с дадените от природата средства и хората да бъдат учени как да полагат грижи за себе си, когато са болни. Тук ще научат как умерено да ядат здравословна храна и да отхвърлят всички видове наркотици, чай, кафе, ферментирали вина и всякакви по вид възбудители, а също така да престанат да се хранят с мъртва плът. Ръкопис 44, 1896 година. Отговорността на лекари, диетолози и медицински сестри. 421. Лекарите са отговорни да създадат условия за даване на здравословна храна, приготвена така, че да не дразни организма. Писмо 112, 1909 година. 422. Лекарите трябва да бдят с молитва, осъзнавайки колко голяма е отговорността им. Би трябвало да предписват на пациентите си най-подходящата за нуждите им храна. Важно е тя да бъде приготвена от човек, осъзнаващ изключително важната си длъжност, защото се изисква качествена храна, която да се превърне в качествена кръв. Ръкопис 93, 1901 година. 423. Важна част от задълженията на медицинската сестра е да се грижи за диетата на пациента. Не бива да се допуска той да страда или да отслабва ненужно поради липсата на храна, нито пък да претоварва храносмилателните си органи. Необходима е грижа за приготвянето и сервирането на вкусна храна, но е нужна и правилна преценка за адаптирането и по количество и качество според нуждите на пациента. С.В.Л.С. 221, 1905 година. Старайте се да осигурите удобство и приятно време за пациентите. 424. На пациентите трябва да се дава изобилие от здравословна, вкусна храна, приготвена и сервирана така, че да премахне в тях изкушението да ядат месо. Тя може да бъде средство за обучение в принципите на здравната реформа. Необходимо е внимание, когато се комбинират даваните на пациентите храни. Познанието за правилните хранителни съчетания има голяма стойност и трябва да бъде приемано като мъдрост от Бога. Часовете за храна трябва да бъдат така нагодени, че пациентите да чувстват, че отговарящите за института хора работят за удобството и здравето им. По-късно, когато си тръгнат от здравното заведение, няма да отнесат със себе си кваса на предразсъдъка. В никакъв случай не трябва да се постъпва така, че пациентите да останат с впечатлението, че времето за храна е фиксирано от железни закони. Ако видите, че отменянето на третото хранене отблъсква хората от здравното заведение, знаете как да постъпите. Трябва да помним, че макар и да има хора, чувстващи се по-добре, като ядат само два пъти, има други, които ядат малко на всяко хранене и усещат нуждата да хапнат нещо вечерта. Трябва да се приема достатъчно храна, за да се дава сила на тъканите и мускулите. Не бива да забравяме, че храна умът получава сила от изядената храна. Част от медицинската мисионска работа на служителите в нашите санаториуми е да показват истинската стойност на здравословната храна. Правилно е, че в нашите санаториуми не се сервира силен чай, кафе и месо. За мнозина това е голяма промяна и ужасно лишение. Да се налагат други промени, като намаляване броя на храненията, в някои случаи ще донесе вреда вместо полза. За броя на храненията виж раздел 9, писмо 213, 1902 година. Изисквайте само необходимите промени в привичките и навиците. 425. Свързаните с здравните заведения хора трябва да помнят, че Бог иска от тях да приемат пациентите такива, каквито са. Не бива да се опитваме да се намесваме безпричинно в привичките и навиците на пациентите или гостите в нашите санаториуми. Много от тях идват само за няколко седмици. Ако за толкова кратко време ги принудите да променят часовете си за хранене, значи да ги подложите на големи неудобства.
Постъпвайки така, ще откриете след опита, че сте направили грешка. Научете колкото се може повече за навиците на пациентите и не изисквайте от тях да ги променят, като знаете, че с промяната не можете да постигнете нищо особено. Атмосферата в здравните заведения трябва да бъде жизнерадостна, подобна на домашната и да има колкото се може повече общуване. Дошлите за лечение трябва да се чувстват като у дома си. Резките промени в храненето ще ги обезпокоят. Прекъсването на навиците ще породи чувство на неудобство. Безпокойството им ще създаде неестествено състояние, ограбващо им благословенията, които биха могли да получат. Когато е необходимо, променяйте навиците им толкова внимателно и любезно, че да приемат промяната като благословение, а не като лишение. Правилата ви да бъдат толкова разумни, че да се нравят на хората, възпитани да виждат нещата в правилна светлина. Когато се опитвате да въвеждате обновяващите и преобразяващите принципи на истината в житейските навици на идващите в санаториумите хора с цел да се подобри здравето им, те нека виждат, че налаганите им изисквания не са произволни. Не им давайте повод да се чувстват задължени да следват начин на действие, който не са избрали. Писмо 213, 1902 година. Правете промените в диетата постепенно. 426. През нощта разговарях с вас двамата. Имах да ви кажа някои неща по въпроса за храненето. Разговарях спокойно и ви обяснявах, че трябва да промените идеите си за храната, давана на хората, идващи в нашите санаториуми от светския начин на живот. Те са живели неправилно и са се хранили с тлъста храна. Сега страдат в резултат от угаждането на апетита. Необходима е реформа в навиците им на ядене и пиене. Но тя не може да се осъществи изведнъж. Промяната трябва да стане постепенно. Поставената пред тях храна трябва да бъде апетитна. Може би до сега са се хранили по три пъти на ден с тлъста храна. Изключително важно е да стигнем до тези хора с истините на здравната реформа. За да ги подтикнете обаче да възприемат разумен начин на хранене, трябва да им сервирате изобилие от здравословна и апетитна храна. Промените не бива да се правят рязко, да не би да бъдат отблъснати вместо доведени до здравната реформа. Сервираната им храна трябва да бъде добре приготвена и да е по-мазна, отколкото вие или аз бихме яли. Пиша това, защото съм сигурна, че Господ иска да бъдете тактични и да приемате хората такива, каквито са, живеещи в тъмнина и самодоволство. Що се отнася лично до мене, аз съм решително за простата диета. Не е разумно да поставяте светските, разглезените пациенти на толкова стриктна диета, че да ги отблъснете от здравната реформа. Това няма да ги убеди в нуждата да променят навиците си на ядене и пиене. Представяйте им фактите. Учете ги да разбират нуждата от минаване към проста диета и правете реформата постепенно. Дайте им време да откликнат с желание на приложеното лечение и на дадените наставления. Работете и се молете, и ги водете, колкото е възможно по-внимателно. Спомням си веднъж в санаториума в град. Бях поканена на масата при пациентите, за да се запознаем. Тогава видях каква голяма грешка се прави в приготвянето на храната. Безготвена, безвкусно и поне с една трета по-малко от необходимото количество. Открих, че е почти невъзможно да намеря ястие, с което да задоволя глада си. Опитах се да въведа нов ред и мисля, че това помогна. Промените трябва да бъдат съпровождани с обучение. Когато се занимаваме с пациентите в нашите санаториуми, трябва да разсъждаваме за причината и ефекта. Не бива да забравяме, че поддържаните цял живот навици и привички не могат да бъдат променени за миг. С интелигентен готвач и достатъчно количество здравословна храна могат да бъдат постигнати промени, които да се отразят добре. Възможно е да измине много време, преди да бъдат осъществени. Трябва да помним, че апетитната за здравния реформатор храна може да бъде безвкусна за свикналите с силни подправки. Трябва да се изнасят беседи, които да обясняват защо са необходими промени в диетата и да изтъкват, че употребата на силни подправки възпалява деликатната тъкан на храносмилателните органи. Обяснявайте защо отхвърляме употребата на тютюна и алкохола. Излагайте принципите на здравната реформа ясно и просто, като същевременно на трапезата се поставя изобилие от вкусно приготвена здравословна храна. Така Господ ще ви помогне да им покажете необходимостта от здравната реформа и ще ги доведе до разбирането, че тя е за тяхно добро.
Ще им липсват силните подправки, към които са привикнали, но трябва да се направи усилие да се откажат от нездравословните ястия. Обяснявайте им, че лечението няма да им помогне, ако не направят необходимата промяна в навиците си в яденето и пиенето. Писмо 331, 1904 година. 427. Във всичките ни санаториуми за трапезарията на пациентите трябва да се осигури достатъчно изобилна храна. Не съм виждала нещо екстравагантно в което и да е наше здравно заведение, но за сметка на това съм виждала маси, на които липсва добра, апетитна, вкусна храна. Често, след като постоят малко, пациентите решават, че плащат прекалено голяма сума за стая, храна и лечение, без да получават много взамяна. Ето защо напускат. Скоро се разпространяват оплаквания, които дискредитират до голяма степен здравните заведения. Две крайности. Има две крайности, които трябва да избягваме. Дано Господ да помогне на всички, свързани с нашите здравни заведения, да отбягват оскъдната диета. Дошлите в нашите санаториуми светски хора често имат извратен апетит. С тях не бива да се правят радикални промени. Някои не могат веднага да приемат толкова проста здравна реформа, която би била добра за дадено семейство. В здравните заведения има хора с различни вкусове, които трябва да бъдат удовлетворявани. Някои, за да задоволят потребностите си, изискват добре приготвени зеленчуци. Други не могат да използват зеленчуци, без да пострадат. Нещастният човек, болен от диспепсия, трябва да се насърчава с думи. Нека религиозното влияние на християнския дом проникне в санаториума. Това ще бъде добро за здравето на пациентите. Към всички тези възможности трябва да се отнасяме внимателно и с много молитва. Господ вижда трудностите, с които е необходимо да се справите, и Той ще бъде ваш помощник. Разнообразявайте менюто. Вчера ти писах някои неща, които се надявам, в никакъв случай няма да те объркат. Може би съм писала прекалено много относно изобилното хранене в нашите санаториуми. Била съм в няколко здравни заведения, където храната не е в необходимото количество. Както добре знаеш, в грижите за болните не бива да следваме определен режим, а често да сменяме менюто и начина за приготвяне на храната. Вярвам, че на всички вас Господ ще даде разум в това отношение. Писмо 45, 1903 година. 428. Онези, които идват в нашите санаториуми за лечение, трябва да бъдат задоволени с изобилие от добре приготвена храна. Поставена пред тях, тя задължително трябва да бъде по-разнообразна, отколкото в домашна и семейна обстановка. Диетата да бъде такава, че гостите да остават с добри впечатления. Това е изключително важно. Дарителството за нашите санаториуми ще бъде по-голямо, ако те се снабдяват с голямо количество апетитна храна. Често ми се е случвало да напускам нашите санаториуми гладна и недоволна. Говорила съм с отговорните за тях хора и съм им казвала, че е необходимо диетата да бъде по-изобилна и апетитна, да използват цялата си изобретателност, та необходимата промяна да става по възможно най-добрия начин, и да помнят, че онова, което задоволява вкуса на здравните реформатори, няма да е добро за свикналите с така наречените деликатеси. Много може да се научи от блюдата, приготвени и сервирани в успешно ръководените ресторанти за здравословна храна. Избягвайте крайностите. Ако не обърнете внимание на този въпрос, с помощствователството ще намалее вместо да се засили. Има опасност от крайности в здравната реформа. Миналата нощ разговарях в съня си с доктор. Казах му, все още е необходимо да се отнасяш с внимание към въпросите на здравната реформа. Не бива да стигаш до крайности нито за своята храна, нито за храната, давана на служителите и пациентите в санаториума. Пациентите плащат добра цена за пребиваването си и храната им трябва изобилна. Някои идват в състояние, изискващо строго ограничаване на апетита и най-проста храна, но след като здравето им се подобри, нужно е да им се дава нормално количество питателна храна. Може да останеш учуден от това, което ти пиша, но миналата нощ ми бе показано, че промяната в диетата ще повлияе значително с помощствователството. Нужна е по-богата диета. Писмо 37, 1904 година. 429. Във всички санаториуми трябва да се пазим от опасността от крайности. Не можем да очакваме от светските хора веднага да приемат това, което нашите хора учат от години.
Дори сега има мнозина проповедници, които не практикуват здравната реформа въпреки получената от тях светлина. Не можем да очакваме хората, неосъзнаващи нуждата от въздържателна диета и без практически опит по този въпрос, изведнъж да изминат голямото разстояние между угаждането в храненето и най-стриктната диета на здравната реформа. На идващите в нашите санаториуми трябва да се дава здравословна храна, приготвена вкусно и в съответствие с правилните принципи. Не можем да очакваме те да живеят така, както ние живеем. Промяната би била прекалено голяма. Малко са сред нас хората, които живеят с толкова оскъдна храна, каквато доктор смята, че е най-добра за поддържане на живота. Не бива да се правят резки промени, когато пациентите не са подготвени за тях. Поставената пред пациентите храна трябва да им прави добро впечатление. Яйцата могат да бъдат приготвени по много различни начини. Не бива да се забраняват лимоновите пироги. Малко се мисли и не се правят усилия храната да се приготвя вкусно и питателно. Не искаме санаториумите да бъдат лишени от пациенти. Не можем да им покажем грешките в начина им на живот, ако не се отнасяме разумно към тях. Намерете възможно най-добрия готвач и не ограничавайте храната до вкуса на някой от най-стриктните здравни реформатори. Ако се дава само такава храна, пациентите ще се отвратят, защото би им била блудкава. Не по този начин в санаториумите да бъдат спечелвани души за истината. Вслушайте се в дадените от Господа напътствия на брат и сестра. Относно здравната реформа. Получих съвет, че доктор е необходимо да промени диетата си и да яде повече питателна храна. Възможно е да избегне тлъстите храни и все пак да са вкусни. Зная, че всяка въведена в санаториумите крайност в диетата ще навреди на репутацията им. Има начин храната така да се комбинира и приготвя, че да бъде не само здравословна, но и вкусна. Хората, отговарящи за нея в нашите санаториуми, трябва да разберат как да постигат това. Въпросът да бъде разглеждан от библейска гледна точка. Съществува понятие лишаване на тялото. Приготвянето на храната по възможно най-добрия начин трябва да се превърне в наука. Други изказвания за крайностите в диетата в санаториумите – 324, 331, писмо 127, 1904 година. Влиянието на малката дажба и безвкусната храна – 430. Те трябва да имат най-доброто качество от всички видове здравословни храни. Ако в нашите санаториуми дойдат хората, има ли навика да си угаждат на апетита с всякакви деликатеси, отначало ще помислят, че диетата тук е недостатъчна. Ще получат впечатлението, че чутото за бедния начин на живот на адвентистите и за тяхното гладуване е вярно. Едно оскъдно ястие ще направи повече за дискредитирането на здравното заведение, отколкото всякакви други влияния могат да му противодействат. Ако искаме да приемаме хората такива, каквито са, и да ги убеждаваме да започнат разумна здравна реформа, не бива да ги поставяме на радикална диета. На масите трябва да се сервират добре приготвени, в голямо количество и вкусни ястия. В противен случай онези, които мислят прекалено много за яденето и пиенето, ще останат с впечатлението, че ще гладуват до смърт. Искаме да има вкусни и добре приготвени ястия. Писмо 37, 1904 година. Месото не е част от храната в санаториумите. 431. Получих напътствие относно употребата на месо в нашите санаториуми. То трябва да бъде изключено от диетата и да се замести от апетитно приготвена здравословна, вкусна храна. Писмо 37, 1904 година. 432. Братко и сестро. Искам да помислите по няколко въпроса, разкрити ми още от времето, когато за първи път възникнаха трудности с премахването на месото от масите в нашите здравни заведения. Господ ми заръча ясно, че в нашите санаториуми не трябва да се сервира на пациентите месо. Дадена ми беше светлина, че те могат да го получават, ако продължават да желаят и след като са чули беседите. В такива случаи обаче това да става по стаите им. Необходимо е всички служители да се откажат от месото. Но както ви казах преди малко, ако някои пациенти, след като разберат, че не се поставя месо по масите в трапезарията, поискат да се хранят с него, давайте им го в стаите, без израз на неудоволствие. Тъй като мнозина са свикнали с тази храна, не е за очудване, че ще искат да я има и в санаториума.
Ще разберете, че не е препоръчително да печатате менюто на сервираните храни, тъй като липсата на месо може да се стори непреодолимо препятствие за онези, които възнамеряват да станат спомоществователи на нашите санаториуми. Нека храната бъде вкусна, добре приготвена и красиво сервирана. Ще са необходими повече ястия, отколкото в случаите, когато се сервира месо. Могат да се доставят и други храни, така че хората да минат и без месо. Някои могат да използват мляко и сметана. Писмо 45, 1903 година. Да не се предписва ядене на месо. 433. Беше ми поръчено в нашите здравни заведения да не бъдат наемани лекари, които ядат месо и го предписват на пациентите, тъй като ще се провалят, когато ги съветват да се откажат от храните, увреждащи здравето им. Лекарят, който яде месо, не може да види последиците и вместо да действа като възстановител, с личния си пример води пациентите до угаждане на апетита. Платените лекари в нашите здравни заведения трябва да бъдат реформатори не само по този, но и по много други въпроси. Много от пациентите страдат поради погрешния си начин на хранене. Трябва да им се покаже по-добрия път. Но как може да направи това хранещият се с месо лекар? Чрез погрешните си навици той спъва дейността и намалява полезността си. Голям брой от пациентите в нашите санаториуми сами са си решили въпроса за яденето на месо и тъй като искат да запазят умствените и физическите си способности, го отхвърлят от диетата си. Така са получили облекчение от измъчващите ги болести. Много от хората, не приемащи нашата вяра, са станали здравни реформатори, защото, водени от чисто лични съображения, са видели предимствата. Не са малко съзнателно определилите се на страната на здравната реформа по отношение на храненето и обличането. Ще продължават ли адвентистите от седмия ден да следват нездравословни навици? Няма ли да чуят съвета, и тъй, ядете ли, пиете ли, нещо ли вършите, всичко вършете за Божията слава? Ръкопис 64, 1901 година. Нужна е предпазливост, когато се препоръчва отказване от месо. 434. Трябва да размисляме върху дадената ни от Бога светлина по въпроса за болестите и причините за тях, защото лошите навици, задоволяването на апетита и небрежното, неразумно отношение към грижите за тялото се отразяват на хората. Необходимо е да се следват хигиенни навици и в устата да влиза внимателно подбрана храна. Не бива да говорите на хората, че месото не трябва никога да се яде, а да ги учите и да оставяте светлината да проникне в тях. Нека бъде събудена съвестта на всеки, що се отнася до запазването на тялото и до чистотата, недопускаща всякакъв вид извратен апетит. Към въпроса за месото трябва да се отнасяме внимателно. Когато човек смени стимулиращата месна диета с плодова и зеленчукова храна, винаги в началото ще чувства слабост и липса на жизненост. Мнозина посочват този ефект като доказателство за необходимостта от месо. Но той е най-добрият аргумент, който трябва да се използва в интерес на безмесната диета. Не бива хората да бъдат подтиквани да правят рязка промяна, особено претоварените с продължителна физическа работа. Нека разумът бъде обучаван, волята – подсилвана, и промяната да се извършва с по-голяма готовност и желание. Болните от туберкулоза, които вървят стремително към гроба, не бива да правят особени промени в това отношение, а да се опитат да си доставят месо от възможно по-здрави животни. Хора с тумори, съкръщаващи живота им, не бива да бъдат обременявани с въпроса, дали да ядат месо или не. Бъдете внимателни, не се изказвайте строго по тези въпроси. В случая няма да помогнете, а по-скоро ще навредите на принципите за въздържане от месо. Изнасяйте беседи в трапезарията. Учете хората, но не ги насилвайте. Насилствената реформация няма стойност. Пред студентите и лекарите трябва да се изяснява, че цялото животинско творение е болно, повече или по-малко. Заразеното месо е често срещано. Чрез ядене на мъртва плът в човешкия организъм навлизат различни болести. Слабостта и отпадналостта в резултат от промяната на месната диета скоро ще бъдат преодолени и лекарите трябва да знаят, че не бива да представят стимулирането от яденето на месо като необходима предпоставка за здравето и жизнеността. Оставилите месото в резултат на лично убеждение, след като свикнат с промяната ще получат здраве в тъканите и мускулите. Писмо 54, 1896 година. 435. Доктор.
ме попита дали бих посъветвала някого да пие пилешки бульон при определени обстоятелства, например, болен човек, чийто стомах не може да приема нищо друго. Казах, има умиращи от туберкулоза хора. Ако поискат бульон, бих им дала. Но все пак бих била много предпазлива. Примерът не бива да бъде във вреда на санаториума или да служи като оправдание на други да мислят, че състоянието им изисква същата диета. Попитах доктор. Дали е имала подобен случай в санаториума? Тя отговори, не, но има много болна сестра в санаториума в град. Тя изпада в тежки периоди, когато може да яде само сготвено пиле. Отговорих, би било най-добре да я преместите от санаториума. Според дадената ми светлина, ако споменатата сестра се стегне и се опита да свикне с здравословна храна, тези периоди ще отминат. Свикнала е да подхранва въображението си. Неприятелят се е възползвал от телесната и слабост и умът ѝ е станал неспособен да се справя с всекидневните житейски трудности. Нуждае се от здрав, осветен разсъдък, усилване на вярата и активна служба за Христос. Тя трябва също да приложи и мускулите си в труд на открито. Физическите упражнения ще бъдат едно от най-големите благословения в живота ѝ. Не бива да се превръща в инвалид, а да стане физически здрава и със здрав разсъдък жена, приготвена да извърши с усърдие и благородство своята част от делото. Ползата от цялото лечение, което може да бъде дадено на тази сестра, ще бъде малка, ако тя не извърши своя дял от работата. Трябва да заздрави мускулите и нервите си чрез физически труд. Няма защо да се превръща в инвалид. Може да извърши много и добра работа. Спешни случаи, т. 699, 700. Писмо 231, 1905. Не го поставяйте на масите. 436. Срещнах се с лекарите из брат. Разговарях с тях в продължение на около 2 часа и облегчих душата си. Казах им, че са били изкушавани и са се поддали на изкушението. За да си осигурят покровителство, са сервирали на трапезата месо, а след това са били изкушени да отидат по-далеч и да използват чай, кафе и опяти. Казах им, ще има съблазни чрез хора, чието апетит за месо се задоволява, и ако те са свързани с дома на здравето, ще поставят изкушения, поради които се жертват принципите. Месо не бива да се поднася дори в началото. Няма да има нужда да прекратявате поднасянето му, ако никога не се е появявало на масата. Аргументът им е, че могат да го сервират, докато хората научат, че е вредно. Но тъй като непрестанно идват нови пациенти, този аргумент ще води до непрестанна употреба на месо. Не, не го предлагайте дори един единствен път. Само тогава беседите ви по въпроса за месото ще съответстват на вестта, която би трябвало да разгласявате. Писмо 84, 1898 година. Сервиране на чай, кафе и месо в стаите на пациентите. 437. В нашите санаториуми. Не бива да бъдат сервирани чай, кафе или месо, освен ако има някой особен случай, при който пациентът да настоява за тях. Тогава те трябва да му бъдат сервирани в стаята. Писмо 213, 1902 година. Да не се препоръчват чай, кафе и месо. 438. Не бива да се наемат на работа лекари, които предписват на пациентите си месо, защото то е храната, причинило болестта им. Търсете Господа. Когато го намерите, ще бъдете смирени по сърце. Самите вие не трябва да се храните с месото от мъртви животни, нито пък да слагате дори хапка месо в устата на вашите деца. Не предписвайте месо, чай или кафе на пациентите си, а им изнасяйте беседи в столовата, с които да им показвате необходимостта от проста диета. Премахнете вредните неща от менюто си. Ако лекарите в нашите здравни заведения учат със слово и пример предадените на грижите им хора да ядат месо, въпреки получаваните години наред господните поучения, те стават негодни за управители на нашите здравни институти. Господ не дава светлина по здравната реформа, за да бъде пренебрегвана от хората с влиятелни постове и авторитет. Той държи на онова, което е казал, и думите му трябва да бъдат почитани. По тези въпроси ще бъде дадена светлина. Проблемът за диетата се нуждае от старателно проучване, а предписанията трябва да бъдат правени в съответствие с здравните принципи. Виж постепенната диетична реформа в адвентните здравни заведения, т. 720-725. Не се, с. 4, 5, 1896 година. Да не се сервира алкохол. 439.
не строим санаториуми, за да ги превръщаме в хотели. В тях приемайте само желаещите да се придържат към добрите принципи и да приемат предлаганите храни. Ако позволяваме на пациентите да пият алкохол в стаите си или им сервираме месо, не бихме могли да им дадем помощта, която би трябвало да получат. Необходимо е да се знае, че в нашите санаториуми и ресторанти за здравословна храна не приемаме алкохола и месото поради принципите си. Не искаме ли да видим нашите ближни освободени от болести и немощи и радващи се на здраве и сила? Тогава нека не се отклоняваме от правилата си, така както и стрелката не се отклонява от магнитния полюс. 7 с 95 1905 г. Ястия, приятни за апетита. 440. Не можем изведнъж да задържим вниманието на светските хора върху принципите на здравната реформа, затова не бива да поставяме прекалено строги правила за диетата на пациентите. Идвайки в санаториумите, те трябва значително да променят начина си на хранене. За да понесат промяната колкото е възможно по-леко, необходимо е да им се поднасят най-добрите, съобразени с здравната реформа ястия и на масите да се сервират най-вкусните и апетитни ястия. Хората, които си плащат за пансион и лечение, трябва да имат най-апетитно приготвена храна. Причината за това е очевидна. Когато пациентите бъдат лишени от месо, организмът усеща промяната. Явява се чувство на отпадналост и те ще изискват по-голямо изобилие в диетата си. Блюдата трябва да бъдат приготвени така, че да примамват апетита и да бъдат приятни за погледа. Писмо 54, 1907 година. Храна за болните. 441. На пациентите трябва да се дава храна в изобилие, но в същото време да се внимава при приготвянето и съчетаването на храните за болните. На масите в санаториума не може да се предлагат същите блюда, както в ресторантите. Има голяма разлика, дали храната се сервира на здрави мъже и жени, способни да смелят почти всеки продукт, или на болни хора. Съществува опасност прекалено да ограничим диетата на хора, станали почти лакомници от обилното ядене. Храната трябва да е в голямо количество, но същевременно да е обикновена. Зная, че тя може да се приготвя просто и пак да е толкова вкусна, че да се харесва на хората, привикнали на изискани ястия. Нека на трапезата да има много плодове. Радвам се, че можете да снабдявате санаториума с пресни плодове от вашите овощни градини. Това наистина е голямо предимство. Не всеки може да яде зеленчуци, т. 516. Писмо 171, 1903 година. Обучение чрез трапезата в санаториума. 442. В приготовлението на храната трябва да бъдем озарени от златни лъчи светлина, които да научат сядащите на масата как да живеят. Дошлите в здравния дом трябва да бъдат обучавани, за да отнесат със себе си принципите на реформата. Писмо 71, 1896 година. 443. Храната за пациентите в санаториумите е нужно да се приготвя с голямо внимание. Някои от тях идват от домове, чието маси са били всекидневно отрупвани от тлъста храна и трябва да се положат много усилия, за да им се сервира едновременно апетитна и здравословна храна. Препоръчвайте здравната реформа. Господ би искал здравните заведения, с които сте свързани, да са едни от най-прекрасните и радостни места на света. Бих искала към пациентите да проявявате специална грижа и да им давате безвредна за здравето храна и в същото време препоръчваща принципите на здравната реформа. Това може да стане и тогава ще направи благоприятно впечатление на пациентите. То ще им подейства възпитаващо и ще им покаже предимствата на здравословното живеене пред техния начин на живот. След като напуснат здравното заведение, пациентите ще отнесат впечатления, които ще повлияят и на други да отидат там. Писмо 73, 1905 година. Менюто на персонала. 444. Прекалено малко се грижите и прекалено много подценявате въпроса за редовното снабдяване на служителите си с изобилна храна. Те се нуждаят от голямо количество пресни и здравословни продукти. Постоянно са претоварвани, а жизнеността им трябва да бъде запазена. Необходимо е да бъдат учени на добри принципи. Повече от всички други в санаториума трябва да бъдат снабдявани с най-добрата и най-здравословната, даваща сили храна. На трапезата им е необходимо да има не месо, а изобилие от хубави плодове, зърнени храни и зеленчуци, приготвени добре и здравословно.
пренебрегвате тази грижа и сте увеличили дохода си за сметка на силата и душите им. Това не е угодно на Бога. Влиянието на цялостното хранене не препоръчва вашите принципи на онези, които сядат на масата за персонала. Писмо 54, 1896 година. Готвачът, здравен мисионер. 445. Възползвайте се от възможно най-добрите услуги в готвенето. Ако храната е изготвена така, че да обременява храносмилателните органи, бъдете уверени, че въпросът трябва сериозно да се проучи. Тя може да бъде приготвена така, че да бъде и здравословна, и вкусна. Писмо 100, 1903 година. 446. Готвачът в санаториума трябва да бъде здравен реформатор във всяко отношение. Човек не може да бъде променен, ако неговият апетит и диета не отговарят на вярата му. Готвачът в санаториума трябва да бъде добре обучен здравен мисионер, способен, готов да експериментира. Не бива да се придържа само към рецепти. Господ ни обича и не иска да си навредим, изпълнявайки нездравословни рецепти. Във всеки санаториум ще има някои, които да се оплакват от храната, защото не им понася. Необходимо е да им бъдат разкрити бедите, произлизащи от нездравословния начин на хранене. Как е възможно умът да е бистър, когато стомахът страда? Ръкопис 93, 1901 година. 447. Готвачът в нашия санаториум трябва добре да разбира естеството на работата. Човек с здрав разум, способен да експериментира и да не слага в храната неща, които трябва да се избягват. Писмо 37, 1901 година. 448. Имате ли в санаториума готвач, способен да приготвя такива ястия, че в тях пациентите да виждат по-добра храна в сравнение с онази, с която са свикнали? Той би трябвало да може да приготвя здравословни, апетитни съчетания от храни и те задължително да са по-тлъсти, отколкото вие и аз бихме яли. Писмо 331, 1904 година. 449. Заемащият длъжността готвач има изключително голяма отговорност. Той трябва да бъде учен на икономичност и да знае, че не бива да се пилее никаква храна. Христос каза: «Съберете останалите кашеи, за да не се изгуби нищо». Нека заетите във всеки отдел чуят този съвет. Преподавателите трябва да се научат на икономия и персоналът да бъде обучаван не само с думи, но и с пример. Ръкопис 88, 1901 година. Раздел 17. Диетата – едно добро лекарство. Диетата – едно добро лекарство. Природните лечебни средства. 450. Важно е в случаите на болест да се запознаем с ползата от прилагането на диета. Всички трябва да знаят какво сами могат да направят за себе си. Ръкопис 86, 1897 година. 451. Съществуват много начини за практикуване на лечителското изкуство, но само един е одобрен от небето. Божиите лекарства са простите природни средства, които няма да обременят или изтощят организма поради голямата си сила. Чист въздух и вода, хигиена, правилно хранене, чист живот и твърдо упование в Бога са лекарствата, без които мнозина умират, и все пак тези средства стават старомодни, защото умелото им прилагане изисква труд, неоценяван от хората. Чист въздух, физически упражнения, чиста вода и чисти помещения с приятен аромат са по възможностите на всички, и то с цената на минимални разходи. Лекарствата са скъпи не само поради големите разноски, но и поради ефекта върху организма. 443, 1885 година. 452. Чист въздух, слънчева светлина, въздържание, почивка, физически упражнения, употреба на вода, упование в Божията сила – всички те са истинските природни лечебни средства. Всеки човек би трябвало да ги познава и да знае как да ги прилага. Необходимо е да изучаваме принципите, използвани в лечението на болни, както и да получаваме практически умения, които ще ни помогнат да ги прилагаме правилно. Използването на естествени природни средства изисква много грижи и усилия, които повечето хора не желаят да направят. Природният процес на лекуване и възстановяване е постепенен и на пациента му се струва, че всичко става бавно. Отказването от вредни навици изисква жертви. Но в края ще се разбере, че природата върши своята работа мъдро и правилно.
постоянстващите в послушание на нейните закони ще получат награда, телесно и душевно здраве. СВЛ С. 127, 1905 година. 453. Лекари често съветват болните да отидат в далечна страна, да посетят някой минерален извор или да пътуват по море, за да си възстановят здравето. В 9 от всеки 10 случая пациентите биха могли да си възвърнат здравето и да спестят време и пари, стига да ядат умерено и с удоволствие да правят физически упражнения. Физическите упражнения, чистият въздух и слънчевата светлина, благословения, които небето е дарило на всички, в много случаи дават живот и сила на изтощения болник. ХВБХ С. 160, 1890 година. Някои неща можем да направим сами. 454. Относно онова, което сами можем да направим за себе си, има нещо, заслужаващо внимателно обмислене. Трябва да опозная себе си, винаги да уча как да се грижа за това здание, даденото ми от Бога тяло, за да мога да го запазя във възможно най-добро здравословно състояние. Трябва да ям храните, които ще бъдат добри за организма ми, а така също да се грижа да имам облекло, подпомагащо доброто кръвообращение. Не бива да се лишавам от физически упражнения и чист въздух. Трябва да получавам възможно всичката слънчева светлина, която съм способна да приема. Трябва да имам мъдростта да бъда разумен страж на тялото си. Ще постъпя неразумно, ако вляза изпотена в студена стая. Неразумна ще съм, ако си позволя да седя на течение и по този начин да се простудя. Неразумно ще бъде, ако стоя с студени крака и по този начин кръвта от крайниците отиде към мозъка и вътрешните органи. Нужно е винаги да предпазвам краката си във влажно време. Би трябвало да ям редовно от най-здравословната храна, която ще се превърне в качествена кръв, и да не работя изтощителна работа, ако е във възможностите ми да я избягна. Когато нарушавам установените от Бога здравни закони, трябва да се покаявам, да реформирам начина си на живот и да се поставя под грижите на най-добрите лекари, които Бог е дал, чист въздух, чиста вода и целителна слънчева светлина. Водата може да бъде използвана по много различни начини, за да се облекчат страданията. Глътки чиста, топла вода около половин кварта, приети преди ядене, никога няма да навредят, а по-скоро ще помогнат. Писмо 35, 1890 година. Вяра и правилно хранене и пиене. 455. Болните да направят всичко по силите си, за да възстановят своето здраве чрез правилни навици в яденето, пиенето и обличането, както и чрез разумни физически упражнения. Нека пациентите, които идват в нашите санаториуми, бъдат учени да сътрудничат на Бога в търсенето на добро здраве. Вие сте Божия нива, Божие здание. Бог е направил тъканите и мускулите, за да бъдат използвани. Бездействието на човешката машина води до страдания и болести. Писмо 5, 1904 година. 456. Хората, които лекуват болни, трябва да работят във важното дело с силното упование, че Божиите благословения ще съпътстват милостиво дадените от Него средства, към които в голямата си любов е насочил вниманието ни като народ. Чист въздух, хигиена, здравословна храна, правилни периоди на труд и почивка и употреба на вода. 1 С. 561, 1867 година. Подходящи лечебни средства в санаториумите. 457. Според дадената ми светлина трябва да се основе санаториум, в който да не се използват лекарства звезда, а прости, подходящи методи за лекуване на болести. В това здравно заведение хората трябва да бъдат учени как правилно да се обличат, да дишат и да се хранят, как да се предпазват от болести чрез правилен начин на живот. Писмо 79, 1905 година. Препоръчваме в нашите санаториуми да се използват прости лечебни средства. Не насърчаваме използването на лекарства, защото те отравят кръвта. В тези здравни заведения трябва да се дават разумни съвети за начина на ядене, пиене и обличане, как да живеем, за да запазим здравето си. Ръкопис 49, 1908 година. 459. Въпросът за здравната реформа не се пропагандира правилно. Простата диета, пълната липса на лекарства и допускането природата да възстанови пропиляната жизнена енергия ще направят санаториумите ни много по-ефикасни във възстановяване здравето на болните.
Писмо 73, 1896 година. Лечебна диета, 460. Прекалено честото и обилно ядене натоварва храносмилателните органи и довежда тялото до състояние на възбуда. Кръвта се замърсява и настъпват различни болести. Обикновено се вика лекар, който предписва някакво лекарство, облекчаващо пациента, но не лекува болестта. Лекарството може да промени болестните проявления, но истинската злина става десетократно по-голяма. Природата върши всичко възможно да освободи организма от насъбралите се отрови, ако бъде оставена да действа естествено, подпомогната от небесните благословения, като например, чист въздух и чиста вода, резултатът би бил бързо и сигурно излекуване. В такива случаи болните могат да направят за себе си това, което другите не могат. Те трябва да започнат да освобождават тялото от наложения му товар. Необходимо е да отстранят причината. Постете за кратко време и дайте на стомаха възможност да почива. Намалете възбудата в организма чрез внимателно и разумно лечение с вода. Тези усилия ще помогнат на природата в борбата и да очисти тялото от отровите. Но обикновено хората, изпитващи болки, стават раздразнителни. Те не желаят да се подложат на ограничения и за известно време да страдат от глад. С пиенето на вода може да се постигне малко, ако пациентът не чувства необходимостта и от стриктно придържане към определената за него диета. Много хора живеят, като нарушават законите на здравето и са невежи за връзката между здравето и навиците на ядене, пиене и труд. Не осъзнават истинското си състояние, докато природата не започне да протестира срещу злоупотребите, от които страда, водещи до физически болки и страдания. Ако дори тогава болният започне да действа правилно и прибегне до простите, пренебрегнати от него средства, пиене на вода и правилна диета, природата ще получи нужната помощ, която е трябвало да й бъде оказана преди много време. Започне ли да действа по този начин, пациентът ще се възстанови, без да стигне до изтощение. Д.Д.Т. 4. 133-135, 1854 година. 461. В много случаи причина за болестта е невъздържаното ядене и най-голямата нужда на тялото е да се освободи от товара. В много случаи на заболяване най-доброто лекарство за пациента е да пропусне едно или две хранения, за да имат претоварените храносмилателни органи възможност да си починат. Неколкодневната плодова диета често е облекчавала умствените работници. Много пъти кратък период на пълно въздържане от храна, последван от просто, умерено хранене, е довел до възстановяване чрез естествените сили на природата. Въздържателна диета в продължение на месец или два би убедила много болни, че пътят на ограничението е пътя на здравето. С.В.Л. 235, 1905 година. Стриктното въздържание, лек за болестта. 462. Когато лекарят установи, че пациентът страда от болест, причинена от неправилно ядене, пиене или от други лоши навици, и не го предупреди, наврежда на ближния си. Пияниците, маняците, отдалите се на разврат хора, всички те са мотив за лекаря да заяви ясно и точно, че страданието е последица от греха. Онези, които разбират принципите на живота, трябва да бъдат усърдни в опитите си да противодействат на причините за болестите. Възможно ли е лекарят да остане спокоен, когато с болка наблюдава продължителната борба и всеки ден работи за облекчаване на страданията? Дали е добър и милостив, ако не учи на строго въздържание като лекарство срещу болестта? С.В.Л. 114, 1905 година. Нужда от добра храна. 463. Лекарите трябва да бдят с молитва, осъзнавайки, че заемат служба с изключително голяма отговорност. Би трябвало да предписват на пациентите си най-добрата за тях храна. Необходимо е тя да се приготви от човек, осъзнаващ важността на своята работа, защото създаването на качествена кръв изисква качествена храна. Маслините като разслабително, т. 614-615, целебната стойност на яйцата, т. 628-629-631. Ръкопис 93, 1901 година. Звезда във времето, когато е писано писмото, вече са били основани няколко адвентни санаториума. Очевидно е възникнала нуждата от експеримент с санаториум, в който да не се дават никакви лекарства, а да се използват единствено естествените лечебни средства.
това съвсем не означава, че църквата на адвентистите от седмия ден отхвърля медикаментозното лечение, макар и да го препоръчва само в крайен случай, Бел. Ред. Раздел 18. Плодове, зърнени храни и зеленчуци. Плодове, зърнени храни и зеленчуци. Част, първо римско, плодове. В пресните плодове има благословение. 464. Толкова съм благодарна на Бога, че когато Адам загуби едемския си дом, Господ не спря да ни дарява с плодове. Писмо 157, 1900 година. 465. Господ желая хората, които живеят в страни, където в по-голямата част от годината могат да се здобиват с пресни плодове, да осъзнаят благословенията от тях. Колкото по-зависими сме от свежи, току-що набрани от дървото плодове, толкова по-голямо ще бъде благословението. 726, 1902 година. 466. По-добре ще бъде за нас да готвим по-малко и да ядем повече плодове в естественото им състояние. Нека учим хората да ядат големи количества прясно грозде, ябълки, праскови, круши, череши и всички други достъпни за тях плодове. Когато е възможно, плодовете да се правят на зимнина чрез консервиране в стъклени буркани, а не в тенекиени кутии. Плодът е чудесна храна, спестяваща много готвене, т. 546. 734, 1902 година. 467. Болните от диспепсия могат да сложат на трапезите си различни видове плодове, но не прекалено много на едно ядене. 373, 1870 година. 468. Като здравословна храна особено много препоръчваме плода. Но дори и плодове не трябва да се ядат след приемане на голямо количество други храни. Ръкопис 43, 1908 година. 469. Добре приготвени зеленчуци и плодове в съответния сезон ще бъдат полезни, ако са с високо качество, здрави, без ни най-малка следа от загниване и болест. Много повече хора, отколкото предполагаме, умират от ядене на развалени плодове и зеленчуци, които ферментират в стомаха и отравят кръвта. Писмо 12, 1887 година. 470. Обикновени плодове, но в изобилие, са най-добрата храна, която може да се предложи на приготвящите се за Божието дело. Плодовете и зърнените храни, подходящи за онези, които се приготвят за преобразяването, т. 488, 515. Писмо 103, 1896 година. Част от добрата диета. 471. Зърнени храни, плодове, ядки и зеленчуци са избраната за нас храна от Твореца. Те са най-здравословни и питателни, когато са приготвени по колкото се може по-прост и естествен начин. Придават сила, издръжливост и енергия на ума, които не могат да се получат от по-сложните и стимулиращи храни. Плодове, зърнени храни, зеленчуци с мляко и сметана, най-здравословната диета, т. 487, зеленчуците на масата на Е. Вайт, приложение първо римско, 4, 8, 15, СВЛ, С. 296, 1905 година. 472. В зърнените храни, плодовете, зеленчуците и ядките се намират всички хранителни елементи, от които се нуждаем. Ако дойдем при Господа чистосърдечно, Той ще ни научи как да приготвяме здравословна храна без заразата на месото. Плодовете, част от добрата диета, т. 483, 486, 513, природното изобилие от плодове, ядки и зърнени храни, т. 485. Плодовете, съставна част от здравословната храна, т. 399, 400, 403, 404, 407, 810. Ръкопис 27, 1906 година. Временна плодова диета, 473. Честа причина за болестта е невъздържаното ядене и онова, от което най-много се нуждае организмът, е да се освободи от бремето върху него. В много случаи на заболяване най-доброто лекарство за пациента е да пропусне едно-две яденета, за да имат изтощените храносмилателни органи възможността да починат. Плодова диета за няколко дни често носи голямо облекчение на умствените работници.
понякога кратък период на пълно въздържане от храна, последван от просто, умерено хранене, води до възстановяване чрез естествените сили на природата. Въздържателна диета за месец или два би убедила много болни, че пътят на ограничението е път на здравето. СВЛ С. 235, 1905 година. Заместване на вредните храни. 474. В нашите здравни заведения трябва да се дават ясни напътствия за въздържанието. На пациентите трябва да се посочват злините от алкохола и благословенията на въздържанието. Необходимо е да бъдат помолени да се откажат от храната, увредила здравето им, и да я заменят с изобилие от плодове. Могат да се намерят портокали, лимони, сливи, праскови и много други плодове. Божият свят дава своите произведения, ако се положат големи усилия. Писмо 145, 1904 година. 475. Не яжте много сол, избягвайте туршиите и храните с подправки, яжте повече плодове и дразнението, заради което пиете много течности по време на ядене, ще изчезне в значителна степен. Плодове вместо месо, т. 149, 312, 320, 492, 514, 649, 795. Плодове вместо десерти, т. 546. Плодовете не се харесват на хората, свикнали с тлъсти и силно подправени храни, т. 563. Плодове вместо каши, т. 490, 499. СВЛ С. 305, 1905 година. Консервиране и изсушаване на плодове. 476. Голямо количество от намиращите се в изобилие плодове трябва да бъде приготвено за зимата чрез консервиране и изсушаване. Дребните плодове, като френско грозде, цариградско грозде, ягоди, малини и капини могат да бъдат отглеждани успешно на много места, където малко се използват и засаждането им се пренебрегва. Когато е възможно, в домашни условия е по-добре да се използват стъклени буркани, а не тенекиени кутии. Особено важно е плодовете за консервиране да бъдат здрави. Използвайте малко захар звезда и варете плодовете само толкова, колкото е необходимо, за да бъдат запазени. Приготвени по този начин, те са чудесен заместител на пресните плодове. Когато могат да се намерят на разумни цени изсушени плодове, като стафиди, сини сливи, круши, праскови и кайсии, ще установите, че те могат да се използват като основна част от диетата в много по-голяма степен. Резултатът ще бъде благоприятен за всички категории работници. СВЛ С. 299, 1905 година. 477. Консервираният в стъклен съд ябълков нектар е здравословен и вкусен. В случай, че могат да бъдат намерени, от крушите и черешите също стават чудесни нектари за зимата. Писмо 195, 1905 година. 478. Що се отнася до плодовете, вие сте добре, ако можете да намерите ябълки, дори да нямате нищо друго. Не мисля, че са необходими толкова много видове плодове, но все пак те трябва да бъдат внимателно събирани и консервирани според сезона, за да се използват, когато няма ябълки. Ябълките превъзхождат всеки друг плод, който може да се намери. Писмо 5, 1870 година. Плодове направо от градината. 479. Има още едно предимство в отглеждането на плодове към нашите санаториуми. За трапезата ще могат да се доставят абсолютно здрави и прясно набрани от дърветата плодове. Ръкопис 114, 1902 година. 480. Семейства и институции трябва да научат как по-добре да обработват земята и да правят подобрения. Ако хората знаеха стойността на земните произведения, които се раждат според сезона, биха направили повече усилия да обработват земята. Всички трябва да знаят за изключителната стойност на плодовете и зеленчуците, току-що набрани от градината. Колкото повече се увеличава броят на пациентите и студентите, толкова повече земя ще е необходима. Ако е възможно, да се насадят лози, за да може институтът да произвежда грозде. Портокаловите дръвчета биха били от голяма полза. Важността да се отглеждат плодове и зеленчуци за трапезата, т. 519. Плодове и зеленчуци на едно ядене, т. 188, 190, 722. Плодовете на трапезата на е.
Вайт, приложение първо римско, 4, 9, 15, 22, 23. Плодовете като част от храната в санаториумите, т. 441. Плодове на масата за персонала, т. 444, 651. Плодове за лагерните събрания, т. 124, 765. Включени в храната за гости, т. 129. Плодовете, част от здравословната, вкусна храна, т. 204, 503. Доматите се препоръчват от Вайт, приложение първо римско, 16, 22, 23. Ръкопис 13, 1911 година. Част второ римско, зърнени храни, съставна част от избраната от Твореца диета, 481. Зърнените храни, плодовете и зеленчуците са избраната за нас диета от Твореца. Приготвени по колкото се може по-прост и здравословен начин, те са най-полезни за здравето. Дават енергия, издръжливост и сила на интелекта, които не могат да се получат от по-сложни и стимулиращи храни. За контекста виж 111. СВЛ С. 296. 1905 година. 482. Хората, които ядат месо, всъщност ядат зърнени растения и зеленчуци втора употреба, тъй като животното получава от тях храната, даваща растеж. Животът в зърнените храни и зеленчуците минава в консуматора. Като ядем месо от животни, ние го получаваме. Колко по-добре е да го приемаме директно, като ядем дадената ни от Бога храна. Връщане на хората към диетата, състояща се от плодове, зеленчуци и зърнени храни, т. 515, СВЛ, С. 313, 1905 година. Съставна част от добрата диета, 483. Погрешна е мисълта, че силата на мускулите зависи от приемането на животинска храна. Нуждите на тялото могат да бъдат по-добре задоволени и да се постигне по-добро здраве, без ядене на месо. Зърнените храни, плодовете, ядките и зеленчуците съдържат всички хранителни елементи, нужни за създаването на качествена кръв. СВЛ С. 316, 1905 година. 484. В зърнените храни, плодовете, зеленчуците и ядките се намират всички хранителни елементи, от които се нуждаем. Ако дойдем пред Господа простосърдечно, Той ще ни научи как да приготвяме здравословна храна, чиста от заразата на месото. Вижте. 513. Ръкопис 27, 1906 година. Предоставени в голямо количество. 485. Природата дава в изобилие плодове, ядки и зърнени храни и година след година произведенията на много страни се разпространяват все повече благодарение на по-големите възможности за транспортиране. В резултат на това много продукти, смятани преди няколко години за скъпи деликатеси, сега са достъпни за всички като всекидневна храна. СВЛ С. 297, 1905 година. 486. Ако планираме разумно, във всяка страна ще можем да осигурим най-доброто за здравето. Почти навсякъде изнасяме различни видове рис, пшеница, царевица и овес, както и фасул, грах и леща. Тези продукти, заедно с местните или внесените плодове и с разнообразието от зеленчуци, които виреят във всяка страна, дават възможност да си изберем съвършена диета, без да се налага да ядем месо. Зърнените храни, един от природните деликатеси, даден в изобилие. СВЛ С. 299, 1905 година. Правилно приготвени, 487. Плодове, зърнени храни и зеленчуци, приготвени просто и без подправки и каквато и да е животинска мазнина, но с мляко или сметана, са най-здравословната диета. Те дават храна на тялото, издръжливост и сила на интелекта, които не могат да се постигнат чрез стимулираща диета. За контекста вижте. 137. ХВБХ С. 47. ЗС С. 115. 1890 година. 488. Зърнените храни и плодовете, приготвени без мазнина и колкото е възможно по-близко до естественото им състояние, трябва да бъдат храна за всички, които твърдят, че се подготвят за грабване в небето. Да се учим да поддържаме живота си чрез плодове, зърнени храни и зеленчуци, т. 514. Зърнените храни, съставна част от здравословната диета, т.
399, 400, 403, 404, 407, 810. 200. 352, 1869 година. Каша. 489. Използваните за приготвяне на каша зърнени храни би трябвало да се варят няколко часа. Меките или воднисти храни са по-малко полезни от сухото ядене, което изисква усилено дъвчене. СВЛ С. 301, 1905 година. 490. Някои са искрено убедени, че правилната диета се състои предимно от каша. Яденето на голямо количество каша няма да даде добро здраве на храносмилателните органи, защото тя е прекалено водниста. Поощрявайте приемането на плодове, зеленчуци и хляб. Погрешно е да се яде прекалено много каша, т. 499. Месе, 31 май 1894 година. Каша Грахам. 491. Можете да правите каша Грахам. Ако брашното Грахам е прекалено грубо, пресейте го и докато кашата е още топла, прибавете мляко. От това ще стане най-вкусното и полезно ястие за лагерно събрание. 200. 603, 1871 година. Вместо месо. 492. Когато се изостави, месната храна трябва да се замести с разнообразие от зърнени храни, ядки, зеленчуци и плодове, които да са не само питателни, но и апетитни. Вместо месото трябва да се дава здравословна и евтина храна. Заменяне на месото, т. 765, 795. Месото не е нужно там, където има плодове, зърнени храни и ядки, т. 138, да бъдат включени в менюто за гости, т. 129, зърнени храни на масата за персонала, т. 444, 651, трапезата на е. Вайт, приложение първо римско, 15-23, пациентите в санаториумите да бъдат учени да се хранят с тях, т. 767. СВЛ С. 316, 317, 1905 година. Част трето римско, хляб, храната на живота, 493. Религията ще подбуди майките да правят най-добро качествен хляб. Той трябва да бъде напълно изпечен отвън и отвътре. За доброто състояние на стомаха се изисква да бъде лек и сух. Хлябът е храната на живота и затова всеки готвач трябва да бъде изключително добър в приготвянето му. Ръкопис 34, 1899 година. Религия има и в добрия хляб. 494. Някои не смятат, че правилното приготвяне на храна е религиозно задължение, затова и не се опитват да се научат да готвят. Оставят хляба да вкисне, преди да го изпекат, содата, сложена, за да поправи неумението на готвача, прави хляба съвсем негоден за човешки стомах. За приготвянето на качествен хляб се изисква мъдрост и внимание. В един самун хубав хляб има повече религия, отколкото мнозина мислят. Хе-ве-бе-хе. 49. З.С. 117. 1890 година. 495. Всички момичета и жени християнки имат религиозното задължение да се научат да правят добър, сладък, лек хляб от непресято пшенично брашно. Майките трябва да въведат в кухнята дъщерите си от най-ранната им възраст и да ги учат на готварското изкуство. Голямото значение на познанието за приготвяне на хляб, т. 822, 1 с 684, 1868 година. Прибавянето на сода в хляба, 496. Слагането на сода и бакпулвер в тестото е вредно и ненужно. Содата дразни стомаха и често трови целия организъм. Много домакини грешат, като мислят, че не могат да направят хубав хляб без сода. Ако положат усилия да научат по-добри методи, хлябът им би бил много по-полезен, с естествен вкус и апетитен. Слагането на сода в хляба, вижте. 565, 569. Прибавяне на мляко в хляб с мая. Когато се прави хляб с мая, не бива вместо вода да се използва мляко. Млякото е допълнителен разход, а освен това хлябът става много по-малко полезен. След опичането хлябът с мляко не запазва толкова дълго хубавия си вкус, както хлябът с вода. Освен това в стомаха той ферментира много по-лесно. Топъл хляб с мая. Хлябът трябва да е лек и вкусен. Не бива да се допуска дори следа от киселост.
Самуните трябва да са малки и така добре изпечени, та дрождите на маята да бъдат унищожени доколкото е възможно. Топлият или пресен хляб с мая от какъвто и да е вид затруднява храносмилането. Никога не бива да се слага на масата. Това правило обаче не важи за безквасния хляб. Пресните малки питки, направени от едро смляно брашно без мая или кваси изпечени в силно нагрята фурна, са не само здравословни, но и вкусни. Свайбах. Свайбахът е двойно препечен хляб, една от най-лесно смилаемите и вкусни храни. Нарежете на филии обикновения хляб с квас и го сушете в леко затоплена фурна, докато изчезне всяка следа от влага. След това го препечете до кафяво. Този хляб може да бъде съхраняван на сухо и да трае много повече от обикновения. Ако преди употреба бъде затоплен, ще стане свеж като нов хляб. Свайбахът е добър за вечеря, т. 273. Свайбахът в диетата на Е. Вайт, приложение първо римско, 22. СВЛ, С. 300-302, 1905 година. Престоялият хляб е за предпочитане пред пресния, 497. Преседелият 2-3 дни хляб е много по-полезен от пресния. Изсушеният във фурна хляб е една от най-полезните храни. Писмо 142, 1900 година. Неприятности, причинени от киселия хляб, 498. Често установяваме, че хлябът грахам е тежък, кисел и само частично опечен. Причината е липсата на желание да се учат и да се изпълняват важните задължения на готвача. Понякога кифлите с глазура и сухите бисквити се изсушават, а не се пекат. И други храни се приготвят по същия начин. Тогава готвачите казват, че много по-добре умеят да готвят по предишния начин, че семействата им не обичат хляб грахам и че ще умрат от глад, ако живеят по този начин. Казала съм си, че това не бива да ме очудва. Вашият начин на готвене прави храната толкова безвкусна. Ако човек я яде, със сигурност ще се разболее от диспепсия. Лошите готвачи, както и хората, които се хранят с сготвената от тях храна, ще ви кажат тъжно, че здравната реформа не им понася. Стомахът няма сила да превръща лошия, кисел хляб в качествена храна, но лошият хляб може да разболее здравия стомах. Онези, които ядат такава храна, знаят, че силата им намалява. Нима за това няма причина? Някои от тях се наричат здравни реформатори, а всъщност въобще не са такива. Те не знаят как да готвят. Приготвят си кейкове, картофи и хляб грахам, но яденето е еднообразно, без разновидности и организмът не може да получи сила. Изглежда мислят, че отделеното време за натрупване на опит в приготвянето на здравословна, вкусна храна е загубено. В много семейства има болни от диспепсия и често причината за болестта е лошокачественият хляб. Стопанката на къщата решава, че не трябва да го хвърля и те го ядат. Това ли е начинът да се отървем от лошия хляб? Ще го вкарате ли в стомаха си, за да се превърне в качествена кръв? Има ли стомахът способността да превръща киселия хляб в сладък, тежкия, в лек, а мухлясалия, в пресен? Много съпруги и майки, които нямат добро образование и не умеят да готвят, всеки ден дават на семействата си лошо приготвена храна, бавно и сигурно унищожаваща храносмилателните органи. Тя създава некачествена кръв и често води до остри възпалителни процеси, а понякога причинява и смърт. Много хора са намерили смъртта си в резултат на хранене с тежък и кисел хляб. Разказаха ми за една прислужница, която направила самун кисел и тежък хляб. За да се освободи от него и да прикрие грешката си, тя го хвърлила на две едри прасета. На следващата сутрин стопанинът на къщата ги намерил мъртви и след като ги разрязал, видял в стомасите им парчета от тежкия хляб. Започнал да разпитва и момичето си признало какво е направило. Не предполагала, че хлябът може така да повлияе на прасетата. Ако тежкият, кисел хляб убива свине, които могат да поглъщат гърмящи змии и почти всичко, което може да се сдъвче, как се отразява на този деликатен орган, човешкия стомах? 1681-684, 1868 година. Ползата от яденето на хляб и други твърди храни. 499. Трябва много да се внимава, когато се преминава от месна към вегетарианска диета. Трапезата трябва да се снабдява с добре приготвени ястия. Грешка е да се яде толкова много каша. За предпочитане е сухата храна, изискваща дъвчене. Добре приготвеното ядене е истинско благословение.
Особено полезни са хубавият черен хляб и малките хлебчета, приготвени просто, но старателно. Хлябът никога не трябва да има и най-малката следа от кисел вкус. Необходимо е да бъде напълно изпечен. Така няма да стане мек и клисав. За хората, които могат да ги ядат, хубавите, приготвени здравословно зеленчуци, са по-добри от меките каши. По-здравословно е да се ядат зеленчуци с престоял 2-3 дни хляб, отколкото с пресен. Тази храна, както и бавното и внимателно дъвчене, ще даде на организма всичко необходимо. Добър хляб вместо тлъсти храни, т. 312. Ръкопис 3, 1897 година. Горещи бисквити, 500. Горещите бисквити и месото са в пълно несъответствие с принципите на здравната реформа. Не се, с. 2, написано през 1884 година. 501. Често върху горещите, направени с сода бисквити, се маже масло и те се приемат като най-добрата храна, но отслабването на храносмилателните органи не може да не покаже, че се злоупотребява с тях. Писмо 72, 1896 година. 502. Изглежда ние сякаш се връщаме към Египет вместо да вървим напред към Ханаан. Не трябва ли да променим хода на нещата? Не трябва ли да поставяме на трапезите си проста, здравословна храна? Не трябва ли да се откажем от горещите бисквити, причиняващи диспепсия? Причина за диспепсията, т. 720. Писмо 3, 1884 година. Кифли и хлебчета, 503. На масите ни не би трябвало да има горещи бисквити, приготвени с сода или бакпулвер. Тези съставки изобщо не бива да влизат в стомаха. Топлият надут хляб от какъвто и да е вид е труден за смилане. Кифлите Грахам, които са не само здравословни, но и вкусни, могат да бъдат направени от едро смляно брашно, омесено с чиста студена вода и мляко. Трудно е обаче нашите хора да бъдат научени на простота в готвенето. Когато препоръчаме кифлите Грахам, приятелите ни казват: «О, да, знаем как да ги правим». Оставаме разочаровани, когато ги поднесат подпухнали от бакпулвер или от вкиснало мляко и сода, нещо, което не е доказателство за реформата. Най-хубавите кифли, които някога сме опитвали, се правят от омесено с чиста, мека вода мляко едро смляно брашно. При твърда вода използвайте повече сладко мляко или прибавяйте към тестото едно яйце. Кифлите трябва да се изпичат много добре в силно затоплена фурна на постоянен огън. За приготвянето на хлебчета използвайте мека вода и мляко или малко сметана, месете тестото твърдо като за кракери. Печете ги на скарата на фурната. Хлебчетата стават сладки и вкусни. При яденето им е необходимо усилено дъвчене, от полза както за зъбите, така и за стомаха. Те правят кръвта качествена и придават сила. В съчетание с голямо количество плодове, зеленчуци и зърнени храни, намиращи се в изобилие в страната ни, няма да има желание за по-големи деликатеси. Рехе, 8 май 1883 година. Хлябът от едро смляно брашно е по-добър от белия, 504. Хлябът от фино брашно не придава на организма хранителните елементи, намиращи се в пълно зърнесто пшеничено брашно. Честата употреба на фино пшеничено брашно не може да поддържа организма в добро здравословно състояние. Вие и двамата имате болен черен дроб. Използването на фино брашно прави по-големи трудностите, при които работите. 268, 1868 година. 505. Изключително финото бяло брашно не е подходящо за хляб. Неговата употреба не е нито здравословна, нито икономична. В хляба от фино брашно не се съдържат хранителните елементи, съдържащи се в хляба от пълнозърнесто брашно. Това е една от честите причини за запек и други болестни състояния. Едро смляното грахам брашно, най-добро за организма, т. 171, 495, 499, 503. Зърнените храни да се използват в естествено състояние, т. 481. Хлябът грахам в диетата по време на лагерни събрания, т. 124. Умението да се приготвя добър хляб от пълнозърнесто брашно е религиозно задължение, т. 392. СВЛ, С. 300, 1905 година. Хляб може да се приготвя от различни видове зърнени храни, 506. Не е добре дълго време да се използва само пшеничено брашно.
По-полезна е сместа от пшеница, овес и ръж, отколкото само пшеница, от която са премахнати хранителните свойства. Писмо 91, 1898 година. Сладък хляб, 507. Рядко слагаме сладък хляб и корабийки на масата си. Колкото по-малко сладки храни ядем, толкова по-добре. Те разстройват стомаха и причиняват възбуденост и раздразнителност у привикналите да се хранят с тях. Писмо 363, 1907 година. 508. Добре е да не слагаме захар в кракерите. Някои обичат най-много сладките кракери, но те вредят на храносмилателните органи. Подсладени кракери, т. 410. Хлябът не се харесва на хора, привикнали с тлъсти храни и подправки, т. 563. Писмо 37, 1901 година. Част 4 Римско, зеленчуци, пресни зеленчуци, приготвени просто, 509. Всички би трябвало да знаят за голямата стойност на прясно набраните от градината плодове и зеленчуци. Поощрявайте яденето на зеленчуци, т. 490. Ръкопис 13, 1911 година. 510. Плодовете, зърнените храни и зеленчуците, приготвени просто, без подправки и каквато и да е животинска мазнина, а с мляко и сметана, са най-здравословната диета. Те придават сила на тялото, енергия, издръжливост и интелектуална сила, които не могат да се получат от стимулиращата диета. Плодовете, зърнените храни и зеленчуците, добри за гости, т. 129. Вредно е да се използват загнили плодове, т. 469. Храната се замърсява от прибавянето на животинска мазнина, т. 320. Зеленчуците са част от избраната от Твореца диета, т. 471. Съставна част от полезната храна, т. 403, 404, 407, 810. ХВБХ с 47, ЗС с 115, 1890 година. 511. За онези, които могат да ги ядат приготвените по здравословен начин добри зеленчуци са по-полезни от меките каши. Ръкопис 3, 1897 година. 512. Зеленчуците трябва да се приготвят вкусно с малко мляко или сметана, или нещо еквивалентно. 9 с 162, 1909 година. Част от съвършената диета. 513. Зърнените храни, плодовете от дървета, зеленчуците, всичките имат хранителни свойства, нужни за създаването на качествена кръв. Тя не може да се постигне с местна храна. Вижте. 483, 484, 486. Писмо 70, 1896 година. Изобилие от зеленчуци. 514. Ние сме съставени от това, което ядем. Ще засилим ли животинските страсти, като ядем животинска храна? Крайно време е, вместо да приучваме вкуса си към тази лоша храна, да се научим да живеем от плодове, зърнени храни и зеленчуци. Разнообразие от прости, съвършено здравословни и питателни храни е възможно да имаме и без месо. Здравият човек трябва да яде голямо количество зеленчуци, плодове и зърнени храни. Менюто на служителите, т. 444, 651, вместо месо, т. 492, 649, 765, 795, вместо тлъсти храни, т. 312, не се харесват от свикналите да нарушават природните закони, т. 204, 563, месото, зеленчуци втора употреба, т. 482. Писмо 3, 1884 година. 515. Господ иска да върне своя народ към хранене с обикновени плодове, зеленчуци и зърнени храни. Писмо 72, 1896 година. Някои хора не могат да ядат зеленчуци. 516. Пациентите в здравните заведения имат различни вкусове, които трябва да се задоволят. Някои искат добре приготвени зеленчуци за задоволяване на специфичните си нужди. Други пък не могат да ги ядат, без да пострадат. Писмо 72, 1896 година. Ирландски картофи звезда и сладки картофи, 517. Не мислим,
че пържените картофи са полезни, защото за тяхното приготвяне се използва повече или по-малко мазнина или масло. Добре опечените или сварени картофи с малко сметана и сол са изключително полезни. Част от ирландските и от сладките картофи могат да се приготвят с малко сметана и да се препекат, а не да се пържат. Те са чудесна храна. Писмо 322, 1905 година. Фасулът – полезно ястие. 518. Друго много просто, но полезно ястие е фасулът, сварен или препечен. Сложете малко фасул във вода, прибавете мляко или сметана и направете бульон. 603, 1871 година. Отглеждане и запазване на зеленчуците. 519. Мнозина не разбират колко важно е да имат земя за обработване и за отглеждане на плодове и зеленчуци, така че трапезите им да бъдат снабдени с тях. Поръчено ми е да кажа на всяко семейство и на всяка църква, Бог ще ви благослови, когато изработвате спасението си с страх и трепет, като се боите да не би чрез лошо отношение към собствените си тела да помрачите Божия план за вас. Всички би трябвало да знаят колко ценни са прясно набраните от градината плодове и зеленчуци, т. 480. Писмо 5, 1904 година. 520. Трябва да се направи всичко възможно, за да се снабдите с изсушена сладка царевица. Могат да бъдат изсушавани тикви и през зимата да се използват за правене на пироги. Писмо 31, 1901 година. Листните зеленчуци и доматите в диетата на Е. Вайт, 521. Споменавате моята диета. Не съм се привързала към някоя храна до такава степен, че да не ям нищо друго. Що се отнася до листните зеленчуци, не бива да се безпокоите. Доколкото зная, в някои части на страната, например, където живея, има много видове зеленчуци, които мога да използвам вместо листните. Ще мога да се снабдявам с листа от лапът, млади глухарчета и синап. Ще има много по-голямо изобилие от зеленчуци, и то с по-добро качество от получаваните в Австралия. Ако пък няма нищо друго, на лице са зърнените храни. Писмо 31, 1901 година. 522. Известно време, преди да замина на изток, изгубих апетит. Сега обаче апетитът ми се възстанови и съм много гладна във времето за ядене. Листните зеленчуци, добре приготвени и полети с малко стерилизирана сметана и лимонов сок, са много вкусни. На едно ядене имам супа от домати и фиде, а на друго – листни зеленчуци. Отново започнах да ям картофи. Храната ми е вкусна. Сега съм като болен от треска човек, който е гладувал и е опасно да яде прекалено много. Писмо 10, 1902 година. 523. Доматите, които изпрати, бяха много вкусни. Откривам, че са най-добрият продукт в диетата ми. Виж приложение Първо Римско, 16, 22, 23. Писмо 70, 1900 година. 524. Насадихме царевица и грах, достатъчно за нас и за съседите ни. Сладката царевица може да бъде изсушена за зимнина. Когато имаме нужда, я мелим и готвим. От нея става вкусна супа и много други ястия. В съответния сезон имаме грозде в изобилие, а така също сини сливи, ябълки, череши, праскови, круши и маслини, които си приготвяме сами. Отглеждаме и домати в голямо количество. Никога не се извинявам за храната на масата ми. Не мисля, че Бог е доволен, ако правим това. Нашите посетители се хранят като нас и изглежда трапезата ни им харесва. Царевицата, използвана от Е. Вайт, приложение Първо Римско, 22, 23, предпазливо използване на плодовете, т. 188, 190, предпазливо използване на зеленчуци заедно с десерти, т. 189, 722, диетата на Е. Вайт, приложение Първо Римско, 4, 8, 15. Писмо 363, 1907 година. Звезда не бива да забравяме, че по времето, когато е даден този съвет, в Америка се е употребявала предимно нерафинирана захар, която не е така вредна, бел. Ред. Звезда дребни картофи с тънка ципа. Понякога с понятието ирландски картофи се назовава ястие от варени картофи, бел. Прев. Раздел 19. Десерти. Част Първо Римско. Захар. 525. Захарта не е добра за стомаха. Тя предизвиква ферментация, която води до замъгляване на разума и до раздразнителност в поведението.
Ръкопис 93, 1901 година. 526. Обикновено в храната се слага прекалено много захар. Кейковете, сладките пудинги, пастите, желетата и конфитюрите причиняват смущения в храносмилането. Особено вредни са кремовете и пудингите, чието главни съставки са млякото, яйцата и захарта. Трябва да се избягва консумирането на мляко с захар. Виж мляко и захар, т. 533, 536. Използвайте захар само в малки количества за консервиране на плодове, т. 476. Допустимо е консумирането на захар в малко количество, т. 550. СВЛ, С. 302, 1905 година. 527. Захарта замърсява организма. Тя пречи на работата на живата машина. Искам да разкажа един случай от областта Монткам, щата Мичиган. Човекът, за когото става въпрос, бе изключително добър. Беше висок 6 стъпки звезда и изглеждаше много добре. Извикаха ме да го посетя, защото се бе разболял. Преди това бях разговаряла с него за начина му на живот. Не ми харесва погледът ти, казах аз. Хранеше се с голямо количество захар. Попитах го защо. Отговори, че е оставил месото и не знае с какво друго би го заместил, ако не с захар. Не бе доволен от храната си просто защото съпругата му не знаеше как да готви. Някои от вас изпращат все още недораслите си дъщери в училище да изучават науките, преди още да знаят как да готвят, въпреки че готвенето трябва да е въпрос от първостепенно значение. И ето една жена, която не знае да готви, не е била учена как да приготвя здравословна храна. Тази съпруга и майка е била лишена от такъв важен дял от възпитанието и резултатът бе лошо сготвена храна, недостатъчна за поддържане на тялото, а така също и използване на голямо количество захар, нанасяща поражение на организма. Животът на този човек бе ненужно пожертван заради лошото готвене. Когато отидох да го видя, се опитах, доколкото мога, да му покажа как сам да се справя и състоянието му започна да се подобрява бавно. Той обаче използваше силите си неразумно, хранеше се малко, и то с недоброкачествена храна и накрая пак се разболя. Този път не можеше да му се помогне. Тялото му бе жива развалина. Умря от лошото готвене. Беше се опитал да замени добрата храна с захар, но това му навреди още повече. Често сядам на масата с братя и сестри и виждам, че използват голямо количество мляко с захар. Тази комбинация задръства организма, дразни храносмилателните органи и влияе на мозъка. Всяко нещо, което пречи на активното действие на живата машина, уврежда директно и мозъка. Според дадената ми светлина захарта в големи количества е по-вредна от месото. Промените трябва да се правят предпазливо и така, че да не събуждат у хората, които трябва да учим и да им помагаме, враждебни чувства и предразсъдъци. Сладки хлебчета и бисквити, т. 410, 507, 508, 200, 369, 370, 1870 година. 528. Не бива да бъдем побеждавани от изкушението да слагаме в устата си храна, която ще увреди тялото, без значение колко ни харесва. Защо? Защото сме Божие притежание. Предстои ви корона да спечелите, небе да стигнете, яд да избегнете. Питам ви от Христова страна, нима ще оставите светлината да ви озари с ярки лъчи и ще се отдръпнете от нея с думите. Обичам това, обичам онова. За да бъдем Божии съработници, Бог призовава всеки от вас да започне да планира, да сътрудничи с Него в голямата му грижа и любов, да възвисява, облагородява и освещава душа, тяло и дух. По-добре е да отхвърлите сладките храни. Оставете сладките десерти, които се сервират на масите ви и от които не се нуждаете. Искате бистър ум, за да разсъждавате за Божиите неща. Виж част 3 римско, пироги, кейкове, пасти и пудинги. Не бива да се дават бонбони на малки деца, т. 346. Рехе, 7 януари 1902 година. Продаване на храни за лъгалки на лагерните събрания, 529. Преди години получих свидетелство, изобличаващо уредниците на нашите лагерни събрания. Те бяха донесли и продаваха сирене и други вредни храни и бонбони, докато аз се стараех да получавам млади и стари да пускат в касата за мисиониране похарчените за бонбони пари и така да научат децата си на пожертвователност. Писмо 25, 1889 година. 530.
Беше ми дадена светлина за храните, доставени на лагерните събрания. Понякога се носят храни, които не са в съгласие с принципите на здравната реформа. Ако искаме да вървим в дадената ни от Бога светлина, трябва да научим нашите хора, и млади, и стари, да се откажат от храните, поглъщани просто за задоволяване на прищевките. Децата ни трябва да бъдат възпитани да се отказват от такива безполезни храни за лъгалки, като бонбони, дъвка, сладолет и други, за да пестят пари в специална дарителска касичка, каквато би трябвало да има във всеки дом. По този начин за Божието дело могат да бъдат спестени големи и малки суми. Много от нашите хора се нуждаят от поучение относно принципите на здравната реформа. Има много сладки изделия, изобретени от производителите на здравословни храни, препоръчвани като съвършено безвредни, но искам да дам съвсем различен съвет. Те наистина не са полезни и употребата им не бива да се поощрява. Имаме нужда да се придържаме по-стриктно към простата диета от плодове, ядки, зърнени храни и зеленчуци. Нека на лагерните събрания не се носят храни или сладкиши, които ще противодействат на дадената на народа ни светлина върху здравната реформа. Да не прикриваме изкушението да угаждаме на апетита си, като казваме, че получените пари от продажбата на такива храни ще бъдат използвани за нуждите на някое добро дело. Трябва твърдо да устояваме на всички тези изкушения. Да не се опитваме да правим нещо вредно за човека под предлог, че от него ще излезе нещо добро. Нека всеки от нас научи какво означава да се ограничаваш и пак да бъдеш здрав и активен мисионер. Ръкопис 87, 1908 година. Захарта в диетата на Е. Вайт, 531. Всичко е елементарно и все пак здравословно просто защото не е насипано безразборно на купчина. На масата си нямаме захар. Основната ни храна са ябълките, печени или задушени, подсладени според изискването, за да бъдат сложени на масата. Писмо 5, 1870 година. 532. Винаги сме използвали малко мляко и захар. Никога не сме ги отхвърляли в писание или в проповед. Вярваме, че добитъкът ще се боледува толкова много, че ще трябва да се откажем от млякото, но времето да премахнем напълно от масите си захарта и млякото още не е дошло. Писмо 1, 1873 година. Част 2 Римско, мляко и захар, 533. Сега нещо по въпроса за млякото и захарта. Познавам хора, които изплашени от здравната реформа, не желаят да имат нищо общо с нея, защото тя се противопоставя на прекомерната употреба на мляко и захар. Промените трябва да се извършват с голямо внимание, нужно е да действаме внимателно и разумно. Искаме да тръгнем по пътя, който би бил разумен за интелигентните хора в страната. Голямото количество мляко с захар е вредно. То замърсява организма. Животните, от които е получено млякото, не винаги са здрави. Възможно е да са болни. Една крава може сутринта да изглежда здрава, а вечерта да умре. Животинското творение е болно. Месото е заразено. Ако можехме да знаем, че животните са със съвършено здраве, бих препоръчала на хората да ядат по-скоро месо, отколкото голямо количество мляко с захар. Месото не наврежда толкова, колкото млякото с захар. Захарта задръства организма, пречи на работата на живата машина. 368-369, 1870 година. 534. Често сядам на масите на братя и сестри и виждам, че използват голямо количество мляко с захар. Това съчетание задръства организма, дразни храносмилателните органи и влияе на мозъка. За контекста вижда. 527. 370, 1870 година. 535. Някои хора прибавят в кашите си мляко с много захар и мислят, че провеждат здравна реформа. Но комбинацията захар и мляко причинява в стомаха ферментация и следователно е вредно. ХВБХС 57, ЗСС 154, 1890 година. 536. Особено вредни са кремовете и пудингите, чието основни съставки са млякото, яйцата и захарта. Необходимо е да се избягва употребата на млякото с захар. Сладолет, т. 530, 540, кейк с мляко или сметана, т. 552. ЗС. 154, 1905 година. Част 3 Римско, пироги, кейкове, пасти, пудинги,
537. Повечето от десертите, чието приготвяне отнема толкова много време, са вредни за здравето. Се, октомври 1893 година. Оф, с. 227. Изкушение за задоволяване на прищевките. 538. На прекалено много маси, когато стомахът вече е получил всичко необходимо за подхранване на организма, се поднасят нови храни, пироги, пудинги и сосове с силни подправки. Повечето, макар и яли достатъчно, прехвърлят мярката и ядат от изкусителните десерти, които са всичко друго, но не и полезни. Ще бъде цяло благословение, ако се откажем от излишните ястия, дадени за десерт. Писмо 73, 1896 година. 539. Тъй като е модно и приятно за нездравия апетит, стомахът се тъпче с тлъсти кейкове, пироги, пудинги и всякакви вредни храни. Не бъде ли масата отрупана с голямо разнообразие от храни, извратеният апетит не може да се задоволи. Сутрин робите на апетита често имат лош дъх и обложен език. Те не са с добро здраве и се чудят защо страдат от болки, главоболия и различни болести. Д.Д.Т. 4. С. 130. 1864 година. 540. Човешкото семейство е култивирало все по-голям апетит към тлъсти храни, докато накрая е станало мода в стомаха да се тъпчат всички възможни видове деликатеси. Особено на местата за забавление апетитът се задоволява без ограничение. Изобилните обеди и късните вечери се състоят от месо с силни подправки, мазни сосове, тлъсти кейкове, пироги, сладолети пехре. Каже, Г.Л. 1. С. 53. 1865 година. 541. Поради модата мнозина бедни и зависещи от дневната си надница хора правят за гостите големи разходи, като приготвят различни видове кейкове, туршии, пироги и разнообразие от модни храни, въпреки че те само вредят на хората, които ги ядат. В същото време домакините се нуждаят от изхарчените по този начин пари, за да купят дрехи за себе си и за децата. Времето, употребено за приготвяне на храна, угаждаща на апетита и вредна за стомаха, би трябвало да се посвети на моралното и религиозното възпитание на децата. За контекста вижте. 128. Тлъстите храни създават желание за стимуланти. Т. 203. Каже, Г.Л. 1. С. 54. 1865 година. Не са част от здравословната диета. 542. Мнозина умеят да правят различни видове кейкове, но кейкът не е най-добрата храна за трапезата. Сладките кейкове, пудинги и кремове разстройват храносмилателните органи. Защо трябва да изкушаваме седналите около масата, като им ги сервираме? Месе, 31 май 1894 година. 543. Месото, кейковете и пирогите, приготвени с каквито и да е подправки, не са най-здравословната и питателна храна. 400. 1870 година. 544. Десертните кремове причиняват повече зло, отколкото добро. Ако могат да бъдат намерени, плодовете са най-добрата храна. Писмо 91. 1898 година. 545. В храната се използва много повече захар, отколкото би трябвало. Кейковете, сладките пудинги, пастите, желетата и конфитюрите влошатават храносмилането. Особено вредни са кремовете и пудингите, чието основни съставки са млякото, яйцата и захарта. Прекомерната употреба на мляко с захар трябва да бъде избягвана. С.В.Л. С. 302. 1905 година. 546. Поддръжниците на здравната реформа да работят искрено, за да я направят такава, каквато твърдят, че е. Нека отхвърлят всичко вредно за здравето. Използвайте проста, здравословна храна. Плодовете са чудесна храна, спестяваща много приготовления. Откажете се от тлъстите пасти, кейкове, десерти и други блюда, направени да задоволяват апетита. На едно ядене яще по-малко храни, яще с благодарност. Писмо 135, 1902 година. Простите десерти не са забранени. 547. Обикновеният прост пай може да служи за десерт, но когато човек изяде две или три парчета просто за да задоволи неумерения апетит, става негоден за служба на Бога.
Някой, след като се нахранят изобилно, изяждат десерта не защото се нуждаят от него, а защото е вкусен. Ако бъдат поканени да си вземат второ парче, изкушението е прекалено силно, за да устоят и добавят още 2-3 парчета към товара, влязъл вече в изтощения стомах. Този, който постъпва така, никога не се е учил на въздържание. Жертвата на апетита е така привикнала с начина си на живот, че не може да види каква голяма вреда си нанася. Писмо 17, 1895 година. 548. После, когато се нуждаеше от допълнително облекло и проста и питателна храна, бе и отказвано. Организмът ти имаше нужда от материал, който да превърне в кръв, но той не и го даде. Умерено количество мляко и захар, малко сол, бял хляб с мая, брашно грахам, употребено по различен начин, но от друг, а не от нея, обикновен кейк с стафиди, оризов пудинг с стафиди, понякога сини сливи и смокини, както и много други блюда, които бих могла да спомена, ще отговорят на изискванията на апетита. 283, 384, 1870 година. 549. Предлаганата на пациентите храна трябва да им прави добро впечатление. Яйцата могат да се приготвят по различни начини. Не бива да се забраняват лимоновите пироги. Лимоновите пироги, използвани от Вайт, приложение Първо Римско, 22. Писмо 127, 1904 година. 550. Десертите трябва да се сервират на масата заедно с останалата храна, защото много често се донасят, след като на стомаха е било дадено всичко, от което се нуждае, и това е прекалено много. Писмо 53, 1898 година. За бистри умове и силни тела. 551. Бих желала всички да сме здравни реформатори. Не съм съгласна с яденето на пасти. Смесите в тях са вредни. Никой не може да има бистър ум, ако яде голямо количество сладкиши, кейк с крем, различни видове пироги, както и много ястия на едно ядене. Писмо 10, 1891 година. 552. Нека здравните реформатори помнят, че могат да навредят, като печатат рецепти, не препоръчващи здравната реформа. Трябва да се внимава много, когато се дават рецепти за кремове и пасти. Ако за десерт се яде мляко или сметана, в стомаха неизбежно ще започне ферментация и тогава слабите места в организма ще се обадят. Мозъкът се влияе от разстройването на стомаха. Това може да бъде лесно предотвратено, ако хората поразмислят повече и премахнат от диетата си всичко, увреждащо храносмилателните органи и причиняващо главоболие. Чрез неразумно хранене хората правят себе си негодни за делото, което биха могли да извършат, ако ядат проста храна. Писмо 142, 1900 година. 554. По-добре е да се откажем от сладките храни. Оставете сервираните на масата сладки десерти. Не се нуждаете от тях. Нужен ви е бистър ум, за да разсъждавате за Божиите неща. Би трябвало сега да започнем да живеем в съответствие с принципите на здравната реформа. Рехе, 7 януари 1902 година. Кейкове, пироги, сладоледи, сервирани по време на изобилни обеди и късни вечери, т. 233, готвене за гости, т. 245, постенето помага за побеждаване на извратения апетит, т. 312, въпреки че се отказваме от пироги с кълцано месо, подправки и други. Храната трябва да се приготвя с голямо внимание, т. 389. Кейковете и пирогите да не се включват в менюто за лагерните събрания, т. 57, 74. Тлъсти храни и десерти не се сервират в дома на семейство Вайт, приложение Първо Римско, 4, 13. Колкото по-малко подправки и десерти, толкова по-добре, т. 193. Десерти, сервирани заедно с зеленчуци, т. 722. Пастите разстройват стомаха и възбуждат нервната система, т. 356. Вредата от десертите в детското хранене, т. 288, 350, 355, 360. Тлъстите храни не са най-подходящи за умствените работници, т. 225. Завет с Бога за отказване от тлъсти храни, т. 41. Звезда една стъпка е равна на 30.48 см, бел. Прев. Раздел 20. Подправки и пехре. Част Първо Римско. Подправки. 555.
подправките, така често използвани от светските хора, са пагубни за храносмилателните органи. Писмо 142, 1900 година. 556. Понятията стимуланти и наркотици включват много елементи, които дори използвани като храни и питиета дразнят стомаха, отравят кръвта и възбуждат нервната система. Употребата им е голямо зло. Хората търсят възбудата им, тъй като за известно време се чувстват приятно. Винаги обаче има реакция. Винаги има тенденция употребата на неестествените възбудители да става все по-голяма и това се превръща в активно средство, причиняващо физическа дегенерация и упадък. В тази бърза епоха колкото по-малко стимулираща е храната, толкова по-добре. Подправките са вредни по естество. Горчицата, черният пипер, подправките, туршиите и други подобни раздразнят стомаха и замърсяват кръвта. Понякога възпаленият стомах на пияницата се дава като пример за последиците от алкохола. Подобно възпаление се получава от употребата на дразнещи подправки. Скоро обикновената храна не задоволява апетита. Организмът чувства нужда и желание за нещо още по-възбуждащо. С.В.Л. 325, 1905 година. 557. Използваните за приготвянето на храна подправки помагат на храносмилането така, както силният чай, кафето и алкохолът помагат на работника да върши работата си. След като непосредственият ефект отмине, той отпада по същия начин, както е бил повдигнат от тях. Организмът отслабва. Кръвта се замърсява и е почти сигурно, че ще се предизвика възпаление. Не се. 6. 1896 година. Подправките дразнят стомаха и пораждат неестествени желания. 558. На нашите маси трябва да има само здравословна храна без никакви дразнещи вещества. Желанието за алкохол се подклажда от храната с подправки. Те възбуждат организма и той започва да изисква питие, с което да успокои раздразнението. По време на честите ми пътувания надлъж и на шири с континента аз не съм клиентка на ресторантите, вагона ресторантите и хотелите по простата причина, че не мога да ям сервираната там храна. В ястията има сол и черен пипер, създаващи почти непоносима жажда. Те дразнят и възпаляват нежната тъкан на стомаха. Такава е храната, която обикновено се сервира в съвременните домове, а така също и на децата. Тя причинява раздразнителност и създава жажда, която не може да се угаси с вода. Храната трябва да се приготвя колкото е възможно по-просто, без никакви подправки и дори без голямо количество сол. Рехе, 6 ноември 1883 година. 559. Някои угаждат на апетита си, защото, ако не получат исканата храна, не изпитват никакво удоволствие от яденето. Ако им се сервират подправки и храни с подправки, принуждават стомаха да работи, като го задействат с този огнен камшик. Така са се отнасяли към него, че той не иска да приеме нестимулираща храна. Писмо 53, 1898 година. 560. Пред децата се поставят луксозни ястия, храни с подправки, мазни сосове, кейкове и пасти. Те дразнят стомаха и пораждат желание за още по-силни дразнители. Неподходящите храни, които свободно им се дават да ядат, не само че не възбуждат апетита на децата, но им се позволява да ядат и между две хранения. Когато станат на 12 или на 14 години, вече са болни от диспепсия. Може би са ви описвали как изглежда стомахът на човек, привикнал към силни питиета. До подобно състояние се стига и в резултат на дразнещото въздействие на огнените подправки. Стомах в такова състояние желая да получи нещо повече, за да се задоволят нуждите на апетита, нещо все по-силно и по-силно. За контекста вижте. 355. ХВБХ. 17. 1890 година. Употребата на подправки причинява слабост. 561. Някои хора твърдят, че вярват в истината, не използват тютюн, емфие и кафе, но все пак вършат греха на себе угаждането. Ядат месо с подправки и мазни сосове и апетитът им се е извратил толкова, че не може да бъде задоволен дори с месо, ако не е приготвено по най-вреден начин. Стомахът бива раздразнен, храносмилателните органи се претоварват, но въпреки това той работи усилено, за да се отърве от товара. След като извърши възложената задача, стомахът е изтощен, което причинява слабост. Много хора се лъжат, като мислят,
че липсата на храна причинява такива усещания. Без да дадат някаква почивка на стомаха, поемат още храна, която за известно време премахва умората. Колкото повече угаждаме на апетита, толкова по-голямо е желанието му да бъде задоволен. Д.Д.Т. 4. С. 129. 1864 година. 562. Отначало подправките раздразват нежната тъкан на стомаха и накрая унищожават естествената и чувствителност. Кръвта се замърсява, животинските наклонности се събуждат, а в същото време моралните и интелектуалните сили намаляват и стават слуги на ниските страсти. Майката трябва да се научи да приготвя за семейство си проста и все пак питателна храна. Х.В.Б.Х. С. 47. З.С. С. 114. 1890 година. 563. Хората, които са угаждали на апетита си с месо, сосове с подправки и с различни видове торти и туршии, не могат веднъж да започнат да се наслаждават на простата, здравословна, питателна диета. Вкусът се е извратил така, че нямат апетит за здравословната диета, състояща се от плодове, прост хляб и зеленчуци. Не бива да очакват, че в началото ще харесат храна, толкова различна от онази, с която са си угаждали. Д.Д.Т. 4. 130. 1864 година. 564. При цялата тази скъпоценна светлина, която непрекъснато ни се дава чрез публикациите по здравни въпроси, не можем да си позволим да живеем безгрижно и безразсъдно, като ядем и пием, както си искаме, и да употребяваме стимуланти, наркотици и подправки. Нека не забравяме, че душите ни са за спасение или за погубване и че е жизнено важно какво е отношението ни към въздържанието. От голямо значение е всеки от нас да извърши своята част и да действа с разбиране по отношение на яденето и пиенето и начина на живот, за да запази здравето си. Всички биват изпитвани, за да се види дали приемат принципите на здравната реформа или се отдават на себе угаждане. Ръкопис 33, 1909 година. Здравните реформатори трябва да осъзнаят злините, причинени от употребата на подправки, т. 747, макар и да отхвърлим употребата на пироги с кълцено месо, подправки и пехре. Храната трябва да се приготвя с голямо внимание, т. 389, пропиляно е времето, използвано за храни с подправки, които увреждат здравето, правят нрава раздразнителен и замъгляват разсъдъка, т. 234, подправките, давани на децата. 348, 351, 354, 360, употребата на туршии и подправки от едно нервно, раздразнително дете. Т. 574, храната с подправки води до преяждане и възбужда организма. Т. 351, не могат да бъдат превърнати в качествена кръв. Т. 576, отказът да се употребяват деликатеси, подправки и т. Н. Доказва, че библейският работник е здраве на реформаторна практика, т. 227, животинските страсти се подклаждат от храни с подправки, т. 348, в храната за лагерни събрания не бива да има никакви подправки и животинска мазнина, т. 124, подправките не се употребяват в дома на семейство Вайт, приложение Първо Римско. 4. Храните с подправки възбуждат нервната система и отслабват интелекта, т. 356. Благословението на диетата без подправки, т. 119. Най-добри са простите храни без подправки, т. 487. Хората, които искат подправки, трябва да бъдат просвещавани, т. 779. Част 2 Римско, сода и бакпулвер, 565. Употребата на сода или бакпулвер в тестото за хляб е вредна и ненужна. Содата причинява възпаление на стомаха и често отравя целия организъм. Много домакини мислят, че не могат да направят хубав хляб без сода, но грешат. Ако си направят труда да научат по-добри методи, хлябът им би бил по-полезен и по-приятен за естествения вкус. С.В.Л. С. 300, 301, 1905 година. 566. На масата никога не трябва да се слагат горещи бисквити, приготвени с сода или бакпулвер. Тези съставки не са добри за стомаха. Топлият хляб от какъвто и да вид е труден за смилане. Хлебчетата грахам, които са не само полезни, но и вкусни, могат да бъдат направени от пълнозърнесто брашно, примесено с чиста студена вода и мляко.
Трудно е обаче нашите хора да бъдат научени на прости приготовления. Когато им препоръчваме хлебчета Грахам, приятелите ни казват: «О, да, знаем как да ги приготвяме». Оставаме разочаровани, когато ги сервират, приготвени с бок пулвер или с вкиснало мляко и сода, нещо, което не доказва провеждането на здравна реформа. Най-хубавите хлебчета, които сме вкусвали някога, се правят от едро смляно брашно, разбъркано с чиста мека вода и мляко. Ако водата е твърда, прибавете към тестото повече сладко мляко или едно яйце. Хлебчетата трябва да бъдат напълно опечени в добре нагорещена фурна с постоянна температура. Рехе, 8 май 1883 година. 567. По време на пътуванията си виждам цели семейства, разболели се в резултат от лошо готвене. На трапезата им рядко може да се види сладък, хубав, здравословен хляб. Жълти бисквити с сода и тежък, клисав хляб унищожават храносмилателната система на десетки хиляди хора. Списание Зехре, август 1873 година. 568. Някои не мислят, че част от религиозните задължения е да се приготвя добра храна. Затова и не се опитват да се научат. Оставят хляба да вкисне преди изпичането, а добавената сода, за да поправи небрежието на готвача, прави хляба съвсем негоден за човешки стомах. Хе-ве-бе-хе-с. 49. Зе-се-с. 117. 1890 година. 569. Където и да отидем виждаме хора с жълтеникава кожа, оплакващи се от диспепсия. Когато седнем на масата да ядем храната такава, каквато е била готвена месеци, а може би и години наред, започвам да се чудя как тези хора са все още живи. Хлябът и бисквитите са пожълтели от сода, употребяват я, за да си спестят грижливото приготовление. Често поради немарливост хлябът вкисва, преди да бъде опечен и за да се поправи грешката, се прибавя голямо количество сода, която го прави съвсем негоден за човешкия стомах. Содата във всичките й форми не бива да се приема от стомаха, защото ефектът е ужасен. Тя прояжда стомашната обвивка, причинява възпаление и често отравя целия организъм. Някои твърдят: не мога да направя хубав хляб или кифли, ако не използвам сода. Можете, стига да се постараете да научите. Здравето на семейството ви не е ли с достатъчно голяма стойност, за да ви вдъхне желание да се научите как да готвите и как да се храните? 537, 1870 година. Част 3 Римско, сол, 570. Не яжте много сол, отбягвайте туршия и храни с подправки, яжте плодове в изобилие и ще видите, че дразнението, пораждащо толкова силно желание за пиене по време на ядене, ще изчезне. С.В.Л. С. 305, 1905 година. 571. Храната трябва да се приготвя така, че да бъде не само вкусна, но и питателна. Не бива да махаме от нея онова, от което организмът се нуждае. Аз използвам малко сол и винаги я държа до себе си, защото не е вредна, а нужна за кръвта. 9. С. 162, 1909 година. 572. Веднъж доктор се опита да учи нашето семейство да готви според здравната реформа така, както той я разбираше, без сол или каквато и да било прибавка, придаваща вкус на храната. Добре, реших да опитам, но силите ми така намаляха, че трябваше да направя промяна. Започнахме да готвим различно, и то с голям успех. Казвам ви това, защото зная, че сте в опасност. Храната трябва да се приготвя по такъв начин, че да е питателна. Не бива да се лишавате от нужното за организма. Използвам малко сол и винаги я държа при себе си, тъй като според дадената ми от Бога светлина това вещество не е вредно, а нужно за кръвта. Не зная причината, но ви давам наставлението така, както ми бе дадено. Малко сол трябва да се използва, т. 548. Избягвайте прекомерната употреба на сол, т. 558. Е. Вайт използва сол, приложение Първо Римско, 4. Писмо 37, 1901 година. Част 4 Римско, турши и оцет, 573. Колкото по-малко възбуждаща е храната в този забързан век, толкова по-добре. Подправките са вредни. Горчица, черен пипер, подправки, турши и други подобни дразнят стомаха и замърсяват кръвта. С.В.Л. С. 325, 1905 година. 574.
Веднъж стоях на масата с няколко деца под 12 години. Беше сервирано голямо количество месо, а след това едно слабичко и нервно момиче поиска туршия. Дадоха и бутилка чоу-чоу, огнена от горчицата и парлива от подправки. Сипа си много. Детето бе станало пословично с нервността и раздразнителния си нрав. Огнените подправки водеха до това състояние. Хе-ве-бе-хе, с. 61, 62, оф, с. 150, 151, 575. Пирогите с кълцано месо и туршиите, които никога не трябва да влизат в човешки стомах, правят кръвта с лошо качество. 2 с. 368, 1870 година. 576. Кръвотворните органи не могат да превърнат подправките, пирогите с кълцано месо, туршиите и месото от болни животни в качествена кръв. За контекста вижда. 336. 2 с. 383, 1870 година. 577. Не ящете сол в голямо количество, избягвайте употребата на турши и храни с подправки, ящете плодове в голямо количество и дразненето, причиняващо желание за пиене по време на ядене, ще изчезне. Туршията дразни стомаха и замърсява кръвта. 556. СВЛ. 305, 1905 година. Оцет. 578. Салатите се приготвят солио и оцет, в стомаха започва ферментация и храната не се смила, а изгнива. В резултат на това кръвта не получава хранителни елементи, а се изпълва с отрови и настъпват затруднения в дейността на черния дроб и бъбреците. Личен опит в превъзмогване на навика да се употребява оцет, приложение Първо Римско, 4. Писмо 9, 1887 година. Раздел 21. Мазнини. Част Първо Римско. Масло. Постепенна реформа. 579. Здравната реформа да се извършва постепенно. Учете хората как да си приготвят храната, без да използват мляко и масло. Казвайте им, че скоро ще дойде време, когато няма да има сигурност в използването на яйца, мляко, сметана и масло поради увеличаването на болестите по животните съразмерно с увеличаващото се беззаконие у хората. Близо е времето, когато поради безчестието на падналото човечество цялото животинско творение ще стене под болестите, проклятие за нашата земя. Бог ще даде на своя народ способност и умение да приготвя здравословна храна, без да употребява тези продукти. Нека нашите хора се откажат от всички рецепти за нездравословна храна. Усилията за здравно образование, правени от семейство Вайт през 1871 година, при които се е давало свидетелство против употребата на чай, кафе, месо, масло, подправки и пехре. Т. 803. 7 с. 135. 1902 година. 580. Маслото е по-малко вредно, когато се яде с студен хляб, отколкото, ако се използва за готвене. По-добре е обаче напълно да се откажем от него. Горещи бисквити с сода и масло. Т. 501. СВЛ. 302, 1905 година. Заместване с маслини, сметана, ядки и здравословна храна. 581. Маслините могат да бъдат приготвени така, че да се ядат на всяко хранене. Търсената полезност от маслото може да се получи от подходящо приготвените маслини. Маслото в тях е по-добро от което и да е лекарство за страдащите от запек, туберкулоза, както и за хората с възпалени и раздразнени стомаси. Като храна е по-добро от всяка мазнина, получена след вторична преработка от животни. 7 с. 134, 1902 година. 582. Добре приготвените маслини заместват маслото и месото подобно на ядките. Маслиненото масло е много повече за предпочитане пред животинската мазнина. То действа разслабително. Употребата му ще бъде от полза за болните от туберкулоза, както и за лекуването на възпалени и раздразнени стомаси. СВЛ. 298, 1905 година. 583. За производството на здравословна храна са нужни средства и активното сътрудничество на нашите хора, за да се постигне определената цел – снабдяване на хората с храна, заместваща месото, млякото и маслото, ставащи все по-неприемливи поради болестите по животните. Заместване с сметана – Т. 586, 610.
Списание Union Conference Record, Австралия, 1 януари 1900 година. Не е за деца. 584. На децата се позволява да ядат месо, подправки, масло, сирене, свинско, мазни пасти, а също и вредна храна между две яденета. Тези храни вършат своята работа, разстройват стомаха, възбуждат нервната система към една неестествена функция и отслабват интелекта. Родителите не осъзнават, че сеят семето, чието плодове са болест и смърт. Маслото е стимулант, т. 61. Употребата на масло от деца, т. 288, 356, 364. Отказването от маслото, въпрос на принцип, т. 389. 136, 1873 година. Прекомерната употреба на масло пречи на храносмилането. 585. На масата не бива да се слага масло, защото прекалено честата му употреба затруднява храносмилането. Ти обаче трябва от време на време да ядеш малко намазано върху студен хляб масло, ако така ти е по-апетитно. Това ще ти нанесе много по-малка вреда, отколкото, ако се придържаш към безвкусни храни. Писмо 37, 1901. Когато не може да се намери най-доброто масло. 586. Аз се храня само два пъти на ден и все още следвам светлината, дадена ми преди 35 години. Не ям месо. Що се отнася до мене, аз съм разрешила проблема за маслото. Не го използвам. Този въпрос може лесно да бъде разрешен в места, където не могат да се получат най-чисти храни. Имаме две крави, породи Джерси и Холстайн. Ядем сметана и сме доволни от нея. Писмо 45, 1903 година. Използването на сметана вместо масло в дома на семейство Вайт, приложение Първо Римско, 20, 23. Използването на масло в дома на семейство Вайт, приложение Първо Римско, 4, е. Вайт не слага масло на масата си, но го използва в готвенето, приложение Първо Римско, 14. Маслото не се слага на масата на семейство Вайт и не се използва от Вайт, приложение Първо Римско, 5, 8, 9, 16, 22, 23.